Иван Тургенев, в навечерието, Евдокия Метева, писателят и неговите герои. Писателят открива героя си по най-различен начин. Твърде често, изграждайки обществения тип на своето време, той влага и неговия образ много собствени черти, размисли, преживявания. Не случайно руската литературна критика твърде дълго време вижда в лицето на Лермонтов и Печорин своеобразен литературен двойник на автора. Героите на Лев Толстой, Пиер Безухов, Левин, Нехлюдов, въплъщават много от духовните търсения на самия писател. Достоевски обективизира в образите на героите си мъчителните противоречия, които разкъсват собствената му творческа личност, или извайва своя идеал за истински прекрасен човек според онази представа, която сам носи в себе си. Тясно свързани с личността на автора са и редица Тургеневи герои. Особено близък до писателя е образът на разказвача от първата му крупна художествена творба записки на ловеца с неговата сърдечност, непосредственост и демократизъм, с искреното му възхищение от проницателния ум, душевната деликатност и нравствената чистота на руския селянин, с ненавистта му към онези крепостнически отношения, които подтискат народа и не му позволяват да разгърне огромните си творчески сили. Руската литературна критика долавя редица черти от духовния облик на Тургенев и в образа на Рудин, героя от едноименния му роман. Неговата идеалистическа философия, вдъхновеният му стремеж към разумното и прекрасното в живота, искрените му пориви към осмислена, целенасочена дейност и същевременно вътрешната му инертност, неспособността му за бързи и смели решения и за плодотворна обществена активност са съзвучни на сложната и противоречива душевност на самия писател. В чудесните си повести Ася, Пролетни води и други, чието героя се оставят да бъдат повлечени от потока и живота, когато сами трябва да вземат съдбата в ръцете си или стават жертва на една непреодолима страст, Тургенев художествено въплъщава много от своите преживявания към известната испанска певица Полина Виардо, заради която той за дълги години напуска Русия и умира далеч от родината, самотен и тъжен, приютил се до огнището на едно чуждо семейно щастие. Цялата ми биография е в моите съчинения, признава за себе си Тургенев. И все пак автобиографичните мотиви не му попречват да изгради в образите на своите герои обобщени художествени типове, отразили най-характерните черти на прогресивната интелигенция в Русия през периода от 40-те до 70-те години на миналия век. При това, ако в образа на либерално настроения дворянски интелигент писателят отразява собственото си отношение към живота, то типът на интелигент е разночинец звезда с неговия материализъм и революционен нихилизъм му е напълно духовно чужд. Но и този герой намира в творчеството му не по-малко право на гражданство. И нещо повече, именно той получава неведнъж по-висока морална оценка от страна на самия автор, отколкото героите, в които писателят е вложил частица от себе си. Точно и силно да възпроизведеш истината, реалността на живота, това е висше щастие за писателя, даже ако тази истина не съвпада с личните му симпатии, изяснява своята естетическа позиция Тургенев. Именно в това съзнание за високата творческа отговорност на писателя пред живота, който той трябва да отрази такъв, какъвто е, независимо от собствените му обществени позиции и желания, се крие най-голямата заслуга на Тургенев като художник-реалист. Своеобразието на Тургеневия реализъм, както изтъква още Добро Любов, се състои в това, че той се насочва главно към онези явления на действителността, които отразяват зараждащите се потребности на обществото и поставя в произведенията си онези въпроси, които едва започват да вълнуват общественото съзнание. Звезда разночинец, човек, който не принадлежи към дворянската класа. Без да принадлежи към привържениците на руската революционно-демократична мисъл, чувствувайки се дори духовно чужд на хората от типа на Чернишевски и Добро Любов, Тургенев, подобно на тях, ясно осъзнава, че в условията на нарастващата революционна ситуация в Русия от края на 50-те години герои от типа на Рудин вече не са необходими на обществото, че са нужни хора на делото, които не само да призовават към високи обществени идеали, но и активно да се борят за тяхното осъществяване. За да отговори на историческата повеля на времето, Тургенев създава през 1860 година своя роман В навечерието, в който той, според собственото му признание, си е поставил за цел да покаже необходимостта от съзнателно героични натури.
За писателя, който сам признава, че когато е изграждал своите герои, никога не е изхождал от отвлечена идея, а само от живо лице, подобна дидактична цел представлява явно творческо изпитание, още повече, че той въплъщава своята представа за новия човек на делото не в образа на съвременния му руски разночинец, който активно навлиза в спществения живот на страната, а в лицето на българина Инсаров. Действително Тургенев и тук по същество не изменя на творческия си принцип, защото и Инсаров има свой жизнен прототип, 24-годишният български студент в Москва Никола Катранов, който се учил с стипендия в Русия. Писателят обаче се запознава с него не непосредствено, а чрез дневника на съседа си по имение В. Каратеев, който бил влюбен и омъжилата се за младия българин руска девойка. Катранов според своите обществени позиции е бил по-скоро просветител, отколкото революционер. Пламенен патриот, псет и литератор, той е събирал български народни песни, които руският славеновед Бессонов издава след смъртта му заедно е тези на Венелин през 1855 година. Способният ентусиазиран студент мечтаял да работи като учител в България, позаминавайки за родината си заедно с младата си жена, се разболял от туберкулоза и умрял през 1853 година. Във Венеция. Тургенев използва получените от дневника на Каратеев данни за българския патриот, но изгражда в образа на Инсаров не тип на просветител, а на революционер, готов да отдаде живота си за свободата на своята поробена родина. Разкривайки в лицето на Инсаров човека, който в името на своя висок обществен идеал е готов да потъпче всичко лично, да се откаже от дълго лелеяната мечта да отмъсти за смъртта на родителите си, загинали от ръката на турския га, да задуши в себе си неочаквано бликналото чувство към Елена, Тургенев иска да покаже пред своите съвременници как той си представя новия положителен герой на епохата и да разкрие моралното му превъзходство над руската дворянска интелигенция, чужда на големите обществени повели на времето. За тази цел писателят съзнателно изменя съществуващите биографични данни за Катранов епизода с смъртта на родителите му, внася нови сюжетни ситуации, преплитайки отношенията му с други двама влюбени в Елена герой, талантливия скулптор Шубин и дълбоко благородния млад учен Берсенев. И тук, както в предишните си романи Родини дворянско гнездо, Тургенев използва любовното чувство като своеобразна морална проверка на героя, която определя не само личната му, но и обществената му значимост. Преценката най-често произнася героинята на романа, онази Тургенева девойка, която се задъхва в сънното затишие на окръжаващия я помещически бит, жадува за осмислена човешка дейност и търси в обикнатия от нея човек учителя и другаря, който да й посочи как трябва да живее. Но докато Наталия се разочарова в Рудин заради неспособността му да превърне в дело високите и благородни думи, с които я увлича, Елена намира в лицето на Инсаров именно човека, след когото би могла да тръгне, макар той да няма нито таланта на Шубин, нито широките познания на Берсенев. За нея той стои много по-високо и от двамата, осветен от пламъка на обществения идеал, който го окриля и вдъхновява и в името на който той сам е готов да изгори. Предпочитанието, което Елена отдава на Инсаров пред Шубин и Берсенев, съдържа в себе си и моралната присъда на писателя над талантливата, образована, проникната от високи душевни пориви руска дворянска интелигенция, но не способна за истински полезна обществена дейност. Чрез любовта си към Инсаров Елена сякаш показва какви именно хора са нужни на Русия. От друга страна обаче, именно ясно изразената дидактична задача, която Тургенев си поставя чрез образа на Инсаров, предава на героя му известна едностранчивост и схематичност, справедливо отбелязани от съвременната на писателя литературна критика. Докато Тургенев изгражда образа на българина Инсаров като нов тип на обществен деец, в Русия вече са се зародили новите хора на делото, готови, подобно на Тургеневия герой, да се борят за свободата на народа си, подтиснат от вековното крепостно робство. Тези хора произхождат не от дворянската, а от разночинската интелигенция и между тях вече са се наложили имената на такива изтъкнати дейци на революционно-демократичната мисъл като Черишевски и Добролюбов. Поради това именно те най-добре осъзнават Тургеневия призив за обществена активност. Същевременно обаче те влагат в този призив свое революционно съдържание. В статията си кога ще настъпи истинският ден?
Добролюбов непосредствено подсказва, че Русия се намира в навечерието на големи революционни промени, че руските инсаровци ще се справят, но вече не с външните, а с вътрешните врагове на народа, че скоро ще настъпи истинският нов ден, в който народът ще извоюва своята свобода. Тургенев, който се надява много повече на подготвените от руската либерална общественост политически реформи за отмяната на крепостното право, отколкото на непосредствената революционна борба на народа, не приема рецензията на Добролюбов и в знак на протест напуска с писание Съвременник, в което до тогава е сътрудничал заедно с руските революционни демократи. С това той поставя начало на онзи изострен обществен конфликт, който през 60-те години определя отношенията между разночинската и либерално настроената дворянска интелигенция. Този конфликт намира ярък художествен израз в следващото крупно произведение на Тургенев, романа му «Бащи и деца» 1862, в който писателят сблъсква едно с друго две поколения, отличаващи се не толкова по възраст, колкото по обществени позиции. Бащите, това са руските дворяни либерали, към които принадлежи самият писател, а децата, опълчилите се срещу тях разночинци демократи. Но особено показателно за будното гражданско съзнание на Тургенев е това, че той не само издига като основен герой на произведението си разночинеца Базаров, син на обикновен селски фелдшер и внук на разкрепостен селянин, но показва и несъмненото му духовно превъзходство над всички членове от старинното дворянско семейство Кирсанови, в чието дом той е попаднал. За разлика от своите велики съвременници Толстой и Достоевски, които се впускат в задълбочени психологични анализи на душевните преживявания на героя, Тургенев, следвайки Пушкиновата реалистична традиция, счита, че писателят трябва да бъде психолог, но таен той трябва да знае и да чувствува корените на явленията, но не трябва да изобразява друго освен самите явления. Ето защо Тургенев изгражда социално-психологическата характеристика на своите герои главно чрез отделни, тънко набелязани детайли в облеклото, портрета и речта, мимиката или жеста. Слабото, продълговато лице на Базаров с широко плоско чело, големи зеленикави очи и спокойна усмивка изразява самоувереност и ум, а неподдържаните му червени ръце без ръкавици, разкопчаната риза и небрежно ушитата дреха подчертават не само ниския социален произход на героя, но и пълното му пренебрежение към всички онези външни атрибути на личността, които у представителите на висшата дворянска аристокрация ченето подменят самата личност. От своя страна цялостната външна изисканост на неговия социален и идеен антагонист, аристократа Павел Петрович Кирсанов с блестящата бяла риза, високата колоса на яка, ушития по английски маниер костюм и лачени обувки, така неестествени за слънчевия пролетен ден и полупатриархална обстановка на провинциалния помещически дом, веднага създава впечатление за нещо претенциозно, вкостеняло, откъснато от живия пулс на времето. На предизвикателството на Павел Петрович, който при запознаването си с Базаров не му подава ръка, младият разночинец съзнателно назовава простонародното си бащино име Василие вместо общоприетото Василиевич и този малък детайл от речевата характеристика на героя съдържа, както често се среща у Тургенев, един богат психологически подтекст. Той изразява и чувство на лично човешко достоинство, и плебейска гордост, и съзнание за морално превъзходство над отчуждения от живота на народа руски аристократ. За да разкрие по-пълно идеологичните позиции на антагонистично настроените си герои, Тургенев широко използва спера като съществено звено в развитието на сюжета. В разпалените спорове на Павел Петрович Кирсанов с Базаров особено ярко изпъкват коренните противоречия между дворянската и разночинска интелигенция по всички основни въпроси на живота и изкуството. На отвлечената идеалистическа философия, с която живеят бащите, Базаров противопоставя своето материалистическо разбиране за света, срещу вкостенелите дворянски принципи и привилегии, които раздразнено отстоява Павел Петрович, той издига необходимостта от коренно преустройство на живота и пълна свобода на човешката мисъл, срещу идеализацията на народното невежество, примиренчество и пасивност. Борбата за едно ново съзнание на народа, освободено от вековните предразсъдъци и проникнато от разумно и активно отношение към живота. Какво е отношението на Тургенев към този нов обществен герой, който навлиза в живота като отрицател на всичко старо и закостеняло,
който е готов да разруши утвърдените от векове представи за обществото, за любовта, за изкуството. И тук, както в останалите си произведения, Тургенев изразява своето отношение към Базаров не непосредствено, а чрез думите на онзи, герой от романа, който му е най-родствен по обществени позиции и духовен облик, Николай Петрович Кирсанов. Като слуша споровете на брат си с младия разночинец, този либерално настроен дворянски интелигент, много по-близък по своите убеждения до Павел Петрович, отколкото до революционно нихилистичното отношение към живота на неговия противник, все пак често признава пред себе си. Брат ми казва, че ние сме прави, и ако оставим на страна всякакво самолюбие, на мен самия ми се струва, че те са по-далеч от истината, отколкото ние, и в същото време чувствувам, че те притежават нещо, което на нас ни липсва, имат някакво превъзходство над нас. Младостта? Не, не само младостта. Не е ли превъзходството им в това, че от тях има по-малко господарски навици, отколкото у нас? Тургенев дава моралното право на Базаров сам да произнесе присъдата над либерално настроената дворянска интелигенция в Русия, и то в лицето на онези нейни представители, които подобно на другаря му от университета Аркадий Кирсанов се стараят изцяло да вървят в крак с новото време. При разделата с него, която в романа има много по-широко значение, отколкото един обикновен сюжетен епизод, Базаров ясно разграничава своята обществена позиция от тази на случайния му спътник в живота. Ние се разделяме завинаги. Ти не си създаден за нашия горчив, труден, бездомен живот. В теб няма нито дързост, нито озлобеност, а само младежка смелост и разпаленост. Не те бива за нашето дело. Вие дворяните не можете да отидете по-далеч от едно благородно смирение или благороден кипеш, а това е нищо. Вие, например, не се биете, а си въобразявате, че сте храбреци, а ние искаме да се бием. Ти си добро момче, но си все пак само мекошаво либерално господарче. С Богом, синьор! По такъв начин, макар сам да е духовно много по-близък до бащите, отколкото до децата, Тургенев често признава, че руската дворянска интелигенция вече слиза от историческата сцена, че разночинците са онази нова обществена сила, която ще разруши закостенелите форми на живот и ще открие пътя към бъдещето. Приема ли обаче Тургенев изцяло новия герой на епохата? За да каже своята окончателна преценка, писателят провежда Базаров, както и в редица други свои творби, през проверката на двете основни сили на човешкото битие – любовта и смъртта. И тук особено ясно проличава двойственото му отношение към героя. Докато Инсаров намира най-високо морално признание чрез обичта на Елена, то проблемът за любовта в романа «Бащи и деца» получава по-сложно, дори противоречиво решение. В неочаквано зародилото се чувство към Одинцова Базаров напълно разкрива силата на своя характер, като се умява сам да прекрати връзката, която счита за неподходяща и чужда на цялата му духовна същност. Той проявява, но вече на дело, онази енергична решителност, с която Инсаров бе готов да се раздели с Елена, когато любовта му се превръща в заплаха за революционната му дейност. И все пак чрез любовта на Базаров към Одинцова писателят не само утвърждава своя герой, но и произнася своята присъда над него или по-точно над отвлечените му от живота теории. Изхождайки от своя краен материализъм, Базаров отрича и любовта, и изкуството като старели романтични илюзии. Неочаквано обхваналото го чувство показва, според Тургенев, победата на живота над отвлечените теории на съвременната му разночинска младеж. Същия смисъл има и дуелът на Базаров с Павел Петрович, в който той се оказва принуден от стеклите се обстоятелства на живота да се съобрази с един от най-отживелите дворянски предразсъдъци, които с презрение отрича. Базаров завършва своя живот трагично, както трагично загива, преди да е достигнал своята цел, и Инсаров. Идейният смисъл обаче на тези две близки по характер развръзки е твърде различен. Смъртта на Инсаров, по всяка вероятност, продиктувана и от непосредствената жизнена съдба на българина Катранов, носи в себе си моралното утвърждаване на героя, който загива, тласкан от стремежа по-скоро да осъществи идеала на своя живот, пренебрегвайки разклатеното си здраве. Поради това и смъртта на Инсаров се превръща в един макар и не напълно реализиран подвиг. Смъртта на Базаров, напротив, е резултат на една нелепа случайност, на едно невнимание по време на дисекция на заразен от тифус труп, за което може би не е без значение разстроеното душевно състояние на героя след разделата му с Одинцова. Ето защо в тази смърт,
Както и в любовта на Базаров, се разкрива двойственото отношение на писателя към типа на разночинеца. От една страна, тя представлява апотеоз на душевната сила на героя, който остава до край верен на себе си, трезв, спокоен и твърд, без каквито и да се прояви на малодушие или страх. От друга страна обаче, в смъртта на Базаров се долавя скептицизмът на Тургенев по отношение реалните обществени възможности на новия герой на епохата. Аз си представях, пише той, фигура мрачна, сурова, огромна, до половината израсла от почвата, силна, злобна, честна и все пак обречена на гибел, защото все още стои в преддверието на бъдещето. Макар и да изгражда образа на Базаров върху реално наблюдаван от него тип, писателят все още не вярва, че е дошло времето на руските инсаровци. Смъртта на Базаров представлява и своеобразна авторова присъда над дръзката самонадеяност на героя, на гордото му съзнание, че може да разчита единствено на собствените си сили, без да се съобразява с неизменните закони на човешкото битие. Тези мисли на автора намират особен поетичен израз в пропития с философски лиризъм пейзаж на потъналото в зеленина селско гробище, в което страстното, грешно бунтуващо се сърце на героя най-сетне е намерило своя мъдър покой, а в разцъфтялата над него равнодушна природа спокойно продължава вечният ход на живота. Честната авторова преценка, която Тургенев дава на бащи, като показва моралното и историческо превъзходство на децата и същевременно двойственото му отношение към самите деца, с обществено-политическите и естетическите възгледи на които той не може изцяло да се съгласи, обясняват и острото недоволство, което извиква романът както в лагера на либералното дворянство, така и сред младата разночинска интелигенция. Едните го обвиняват, че е издигнал на пиедестал разночинеца нихилист, че се е преклонил пред Базаров и едва не пълзял пред краката му, другите считат, че Тургенев е създал карикатура на съвременния му герой, че романът му е клевета към младото поколение в Русия. Тези противоречиви оценки говорят за едно явно неразбиране на честната гражданска позиция на писателя, за едно несъмнено пристрастие, продиктувано от изострената идеологическа борба през 60-те години. Единствен талантливият критик демократ Писарев признава социалната типичност на Базаров. И той е напълно прав, тъй като гражданската непримиримост на Тургеневия герой към руската крепостническа действителност, последователната му материалистическа позиция към живота и дори отричането му на изкуството в полза на науката са твърде близки до обществените и естетическите възгледи както на самия него, така и на онази разночинска интелигенция, която жадно поглъща статиите му в издаваното от него списание Руско слово. Твърде вероятно е, че ако по това време беше жив Добро Любов, той органът на руската революционно-демократична мисъл съвременник не би излязъл с острата и несправедлива критика на Антонович. Самият Тургенев се чувствува дълбоко огорчен от нарасналата около него враждебност, от неразбирането, проявено към неговия герой. Същевременно това неразбиране поражда у самия него недоверие към собствените му сили, към умението му да изобразява типове на герой, които са му психологически чужди. Може би поради това в творчеството на писателя от 70-те години наново широко навлиза автобиографичната тема. Той създава образи на герой, които са му душевно близки или които са свързани с спомени и преживявания от собствения му живот. Именно подобно отношение към жизнения материал намираме в повестите на Тургенев Степният крал и Рипунин и Бабурин. И двете произведения се водят както при записките на ловеца от името на разказвач, който непосредствено участва в развитието на сюжета и който твърде много напомня самия писател в неговата юношеска възраст с честното му и взискателно отношение към живота, с сърдечната му топлота, ласкавост и загриженост към съдбата на хора, които са му душевно напълно чужди. От своя страна въз основа на впечатление от собствената си майка Тургенев изгражда образа на властната и жестока помещица от разказа Пунин и Бабурин. Може би под влияние на лични спомени възниква и образът на помещика Харлов от повестта Степният крал Ир. Въпреки това обаче всеки един от тези герои представлява ярко художествено обобщение на онази крепостническа атмосфера, която Тургенев с такова майсторство и гражданска непримиримост бе изобразил в първата си крупна художествена творба записките на ловеца.
Същевременно, възвръщайки се към образите от феодалното минало на Русия, Тургенев ги осветява от позициите на една нова историческа епоха, в която грубото и примитивно крепостническо насилие е отцепило място на много по-гъвкавите и много по-жестоки парични отношения. В тази светлина получава много по-обобщен жизнен смисъл трагедията на помещика Харлов, който наивно счита, че може да запази господарския си авторитет, след като доброволно се е лишил от имота си и сам се е поставил в положението на материално зависим човек. Измамен, изоставен и презрян от най-близките му същества, той, подобно на Шекспировия кралир, бива изхвърлен от собствения му дом от онези, на които е дал всичко. При това, ако великият английски трагик в лицето на най-малката дъщеря на кралир запазва непокътната красотата на истинското синовно чувство, то героят на Тургенев е лишен и от тази морална опора. Той се оказва ограден от всякъде от хищници, готови да го разкъсат. И макар че Харлов е раздал именията си, за да се откаже от всичко земно и в размисъл и смирение да дочака приближаващата се смърт, то развръзката на повестта, в която той в изблик набликнал законен гняв сам разрушава дома, от който е изгонен, и загива под развалините му, психологически напълно убеждава. В тази развръзка трагизмът на героя, дръзнал да разчита на собствения си авторитет в един свят, в който отношенията между хората се изграждат изцяло върху материална основа, получава особено вълнуваща художествена изява. От своя страна самочувствието на самоувереност и сила, с което живеят дъщерите на Харлов след смъртта на баща им, явно показва, че трагичната му гибел, която те сами са предизвикали, не е оставила в съзнанието им никаква трайна следа. Ето защо и сега, както в романите си в навечерието и бащи и деца, Тургенев въплъщава своята представа за висока човешка нравственост и истинска душевна красота пак в образа на разночинеца интелигент, който не робува на никакви материални интереси и живее единствено от собствения си труд. Върху фона на безчовечните семейни отношения от повестта Степният крал и образът на Бабурин от повестта Понин и Бабурин особено пленява със своята дълбока човечност, високо душевно благородство и действен хуманизъм. Бабурин смело се застъпва за несправедливо наказание от помещицата крепостен селянин, макар да осъзнава, че това заплашва собственото му съществувание, издържа през целия си живот добродушния и сърдечен несретник Бабурин, грижи се за изоставената от родителите и девойка. Тургенев разкрива моралната красота на Бабурин, като го провежда, както и останалите си герои, през изпитанието на една голяма страст. Но и тук той успява да се издигне под себичното, егоистичното, личното. Сам, разкъсван от болка, той поставя под всичко свободата и независимостта на любимата от него девойка и наново и протяга ръка за помощ, след като я вижда опозорена и отритната от човека, на когото се е доверила. Отношението на Тургенев към Бабурин, лишено от онази двойственост, която се долавя в оценката му за Базаров, може би поради тона, че въпреки републиканските си разбирания този герой е много по-близък до самия автор с неговата вяра в реформите отгоре, които ще изменят живота на народа. Неочакваната смърт на героя, когато той е възторг научава за отмяната на крепостното право в Русия, и който умира няколко седмици по-късно, представлява естествен завършек на неговото съществувание. Най-сетне той е видял осъществен идеал на целия си живот и е намерил нравствено удовлетворение. Поради това и неговата смърт не звучи така трагично, както смъртта на Инсаров или Базаров. Най-пълно и най-непосредствено личността на Тургенев се разкрива в последните му лирични миниатюри стихотворения в проза. Написани далеч от родината, в жизнения заник на писателя, тези малки художествени шедьоври са проникнати от старческата му омъдреност от живота, от настроенията му на самотност и тъга, от мъчителните размисли за неизменния ход на човешкото битие и надигащия се страх от смъртта. Но и в тези тъжни старчески размисли продължава да пулсира неумиращата вяра на писателя в силата на живота, във вечния импулс на любовта, която побеждава смъртта, в неумиращото обаяние на красотата, поезията и изкуството, които възвишават и облагородяват човека. Оптимистичното чувство, което съживява и съгрява изстиващото сърце на писателя, идва и от дълбоката му вяра в родината, в духовните възможности на руския народ, в моралната сила на готовата за саможертва руска революционна младеж. С особено вълнение изразява старият писател и своето преклонение пред великия, могъщ, правдив и свободен руски език.
В часовете на съмнение и горчиви размисли за съдбата на родината той намира в него поддръжка и опора, защото ясно съзнава, че велик език може да бъде даден само на велик народ. И все пак тези дълбоко лирични творби, в които Тургенев изпя своята лебедова песен, не представляват само една лична човешка изповед, а се превръщат в широки философски обобщения на живота във всички негови аспекти, с болката и радостта, които той носи със себе си, с грешките на младостта и родената от тях старческа мъдрост, с нищожеството на човека пред смъртта и безсмъртието на неговия дух. И така, до края на живота си писателят остава верен на своя творчески метод. Разкривайки в произведенията си цялата си биография, изхождайки в обрисовката на героите си от непосредствени жизнени впечатления и реално съществуващи личности, Тургенев изгражда в своите произведения цяла галерия от художествени образи, всеки един от които представлява завършен социално-исторически тип, разкрит в неповторимата му жизнена индивидуалност. При това преценката, която авторът дава на своите герои, се определя не толкова от личното му отношение към живота, колкото от развитието на самия живот с неговата неумолима историческа присъда. В това особено ясно проличава честната гражданска позиция на Тургенев и майсторството му на истински писател-реалист. Първо римско, на брега на Москва река, близо до Кунцово, през един от най-горещите летни дни на 1853 година на тревата, под сянката на една висока липа, лежаха двама младежи. Единият, наглед 23 годишен, висок, мургав, с остър и малко крив нос, с високо чело и с сдържана усмивка на дебелите си устни, лежеше по гръб и замислено гледаше в далечината, леко присвил малките си сиви очички. Другият лежеше по корем, подпрял с две ръце къдравата си светло-руса глава и също гледаше някъде в далечината. Той беше 3 години по-голям от другаря си, но изглеждаше много по-млад. Мустаците му бяха едва наболи, а на брадата му се виеше лек пух. Имаше нещо детски миловидно, нещо привлекателно изящно в дребните черти на свежото му кръгло лице, в приятните му кафяви очи, в красивите изпъкнали устнички и бели ръчички. Всичко в него излъчваше щастлива веселост на здрав човек, излъчваше младост, безгрижие, самонадеяност, разгаленост, младежка прелест. Той въртеше очите си, и се усмихваше, и подпираше глава, както правят децата, които знаят, че ги гледат с радост. Беше с широко бяло пълто, като блуза, синьо шалче обвиваше тънката му шия, измачкана сламена шапка бе захвърлена в тревата до него. В сравнение с него другарят му изглеждаше старец и никой не би помислил, гледайки тромавата му фигура, че и той се наслаждава, че и на него му е добре. Той лежеше неудобно, голямата му, горе широка, долу заострена глава стоеше неудобно на дългата шия, неудобно беше самото положение на ръцете му, на тялото му, плътно пристегнато от къс черен сюртук, на дългите му като на скакалец крака, свити в коленете. При все това в него се чувствуваше добре възпитаният човек, отпечатък на благовъзпитаност личеше в цялото му тромаво същество, а лицето му, некрасиво и дори малко смешно, изразяваше навик към размисъл и доброта. Казваше се Андрей Петрович Берсенев, другарят му, светлорусият младеж, се наричаше Шубин, Павел Яковлич. «Защо не лежиш като мене, покорем?» Започна Шубин. «Така е много по-добре. Особено да дигнеш крака и да чукаш токове един от друг, ей така. Тревата под носа ти, омръзне ли ти да зяпаш пейзажа, гледай как някоя тумбеста боболечка пълзи по стръкчето или как някоя мравка се луте насам натам. Повярвай ми, така е по-добре. А ти си взел сега някаква псевдокласическа поза, същинска балерина, облакатена на картонена скала. Спомни си, че сега имаш пълно право да почиваш. Шега ли е това, да станеш трети кандидат? Починете си, сър, престанете да се напрягате, отпуснете се. Шубин произнесе цялата тая реч под носа си, полулениво полушеговито разглезените деца говорят така с приятелите на семейството, които им донасят бонбони, и не дочакал отговор, продължи. Най-много ме учудва в мравките, бръмбарите и другите господа насекоми тяхната удивителна сериозност. Тичат назад-напред с такива важни физиономии, сякаш и техният живот значи нещо. Представете си, човекът, царят на създанието, висше същество, ги гледа, а те не му обръщат внимание, и току виж, някой комар кацнал на носа на царя на създанието и започнал да го използва за храна. Това е обидно. Но, от друга страна, с какво техният живот е по-лош от нашия? И защо да не си придават важност, щом ние си позволяваме да важничим?
Е, философе, разреши ми тая задача. Защо мълчиш, а? Какво? Продума сепнато Бесенев. Какво? Повтори Шубин. Приятелят ти излага пред тебе дълбоки мисли, а ти не го слушаш. Любовах се на гледката. Погледни как блестят тия поля на слънцето. Бесенев малко флъфлеше. Чудо кольор, рече Шубин. С една дума, природа. Бесенев поклати глава. Ти би трябвало повече от мене да се възхищаваш от всичко това. Той по твоята част, ти си художник. Не, то не е по моята част, възрази Шубин и тури шапката си на тила. Аз съм месар, моята работа е месото, да моделирам месо, рамене, крака, ръце, а тук и форма няма, завършеност няма, разпръснало се на всички страни. Иди го лови. Но и тук има красота, забеляза Бесенев. А ти свърши ли своя барелиев? Кей. Детето с козела. Подяволите, подяволите, подяволите. Извика провлечено Шубин. Погледнах истинските майстори, старите, антиките, и разбих моята глупост. Ти ми показваш природата и думаш, и тук има красота. Разбира се, във всичко има красота, дори и в твоя нос има красота, но подир всяка красота няма да тичаш. Старите, те не са тичали подир нея, тя сама е слизала в техните творения, откъде, Бог знае, от небето ли, откъде ли. Целият свят им е принадлежал, ние не можем да се простираме така нашироко, ръцете ни са къси. Ние хвърляме въдицата в една точица и дебнем. Клъвне ли, браво? А не клъвне ли? Шубин изплези език. Чакай, чакай, възрази Бесенев. Това е парадокс. Ако ти не съчувствуваш на красотата, ако не я обичаш навсякъде, гдето и да я срещнеш, тя и в изкуството няма да ти се отдаде. Ако прекрасната гледка, прекрасната музика нищо не говорят на душата ти, искам да кажа, ако ти не им съчувствуваш. Ех ти, съчувственико! Извика Шубин и сам се засмяя ново изнамерената дума, а Бесенев се замисли. Не, брат, продължи Шубин, ти си умей, философ, трети кандидат в Московския университет, с тебе е опасно да спори човек, особено някакъв си незавършил студент като мене, но виж какво ще ти кажа, освен изкуството си аз обичам красотата само у жените. У момичетата, и то от известно време. Той се обърна по гръб и сложи ръце под главата си, няколко мига минаха в мълчание. Тишината на пладнешката жега тегнеше над сияещата и заспала земя. Да, стана дума за жените, заговори пак Шубин. Защо някой не вразуми Стахов? Вижда ли го в Москва? Не. Съвсем се е побъркал старецът. По цели дни седи при своята Августия Християновна, скуча е страшно, но седи. Зяпат се един друг, тъй глупаво. Дори ти е противно да ги гледаш. Чудно нещо. С какво семейство Бог е сподобил този човек, но не, само Августина Християновна и никоя друга. Не знам нищо по-отвратително от нейната патешка физиономия. Тия дни моделирах карикатурата й в дантановски стил. Не стана лоша, ще ти я покажа. А бюстът на Елена Николаевна, попита Бесенев, напредва ли? Не, братко, не напредва. От това лице можеш да изпаднеш в отчаяние. Погледнеш, чисти линии, строги, прави, струва ти се, не е трудно да постигнеш прилика. Но не е в това работата. Просто ти се изплъзва. Забеляза ли си как слуша тя? Нито една черта не трепва, само изразът на погледа непрекъснато се мени, а от него се променя цялата физиономия. Какво може да направи тук един скулптор, и при това лош? Чудно същество. Странно същество, прибави той след кратко мълчание. Да, тя е чудно момиче, повтори след него Бесенев. А е дъщеря на Николай Артемевич Стахов. Иди след това разсъждавай за кръвта, за рода. И интересно е, че тя действително е негова дъщеря, прилича на него, и на майка си прилича, на Анна Василевна. Аз искрено уважавам Анна Василевна, тя е моя благодетелка, по все пак тя е кокошка. Откъде се е взела тая душа у Елена? Кой е запалил той огън? Ето ти пак задача, философе. Но философът както преди нищо не отговори. Бесенев изобщо не много глаголствуваше и когато говореше, се изразяваше неумело, с запъвания, без нужда разперваше ръце, а този път някакво особено спокойствие бе обзело душата му, спокойствие, прилично на умора и тъга. Той наскоро се бе преместил извън града след дълга и трудна работа, която му отнемаше по няколко часа на ден.
Бездействието, блаженството и чистотата на въздуха, съзнанието за постигнатата цел, своенравният и небрежен разговор с приятеля, ненадейно извиканият образ на милото същество, всички тия разнообразни и същевременно, кой знае защо, сходни впечатления се сляха у него в едно общо чувство, което го и успокояваше, и вълнуваше, и обезсилваше. Той беше много нервен младеж. Под липата беше прохладно и спокойно. Прилетелите в кръга на нейната сянка мухи и пчели бръмчаха сякаш по-тихо. Чистата дребна трева, с изумруден цвят, без златни оттенъци, не се поклащаше. Високите стъбълца стояха неподвижно като омагьосани, като мъртви висяха малките гроздове жълти цветове по ниските клони на липата. Сладката миризма с всяко вдишване проникваше дълбоко в гърдите, а гърдите охотно я поемаха. В далечината, отвъд реката, до небосклона всичко блестеше, всичко гореше, от време на време там подухваше ветрец и раздробяваше и усилваше блясъка, лъчиста пара трептеше над земята. Птици не се чуваха, те не пеят в жегата, но щурците цвъртяха навсякъде и приятно беше да слушаш тоя знойен звук на живота, седейки на прохлада, на спокойствие, той навяваше сън и будеше мечти. Забеляза ли си, започна изведнъж Берсенев, като си помагаше с движение на ръцете, какво странно чувство буди у нас природата. Всичко в нея е така пълно, така ясно, искам да кажа, така доволно от себе си и ние разбираме това и му се любуваме, а в същото време тя, поне у мене, всякога буди някакво безпокойство, някаква тревога, дори тъга. Какво значи това? Дали по-силно съзнаваме пред нея, пред нейното лице, цялото свое несъвършенство, своята обърканост, или пък ни е малко това удовлетворение, с което тя се задоволява, а другото, т.е. искам да кажа, онова, от което ние имаме нужда, липсва в нея. Хехме, възрази Шубин, ще ти кажа, Андрей Петрович, откъде иде всичко това? Ти описа чувствата на самотния човек, който не живее, а само гледа и се възторгва. Защо ще гледаш? Живей и ти ще бъдеш силен. Колкото и да чукаш на вратата на природата, тя не ще ти се откликне с разбрана дума, защото я няма. Ще звучи и стене като струпа, по песен от нея не чакай, живата душа, тя ще се откликне, и преди всичко женската душа. И затова, благородни ми приятелю, съветвам те да си намериш другарка на сърцето и всички твои тъжни чувства веднага ще изчезнат. Ето онова, от което имаме нужда, както казваш ти. Та тази тревога, тази тъга, та това е просто един вид глад. Дай на стомаха истинска храна и всичко веднага ще бъде в ред. Займи мястото си в пространството, бъди тяло, братко мой. Пък и какво е това, защо ти е природата? Чуй само, любов. Каква силна, огнена дума? Природа. Какъв студен, школски израз? И за това Шубин запя, да живее Мария Петровна. Или не, прибави той, не Мария Петровна, но все едно. Вуме компрене. Звезда, звезда ти ме разбираш, Фехре. Берсенев се понадигна и опря брадичка на сключените си ръце. Защо се подиграваш, продума той, без да гледа другаря си, защо се шегуваш? Да, ти си прав, любов, това е велика дума, велико чувство. Но за коя любов говориш ти? Шуби и също се понадигна. За коя любов? За която искаш, само да е на лице. Признавам, според мене съвсем няма различни видове любов. Щом си обикнал? От цялата си душа. Подхвана Берсенев. Е, да, от само себе си се разбира, душата не е ябълка, не можеш да я разделиш. Щом си обикнал, ти имаш право. Аз не съм мислил да се шегувам. В сърцето ми сега има такава нежност, то е така смекчено. Аз исках само да обясня защо природата, както казваш, ни действува така. Затова защото тя буди у нас нужда от любов, а е безсилна да я удовлетвори. Тя ни тласка тихо към други, живи прегръдки, а пие не я разбираме и чакаме нещо от самата нея. Ах, Андрей, Андрей, прекрасно е това слънце, това небе, всичко, всичко наоколо ни е прекрасно, а ти тъжиш. Но ако в този момент ти държеше в ръката си ръката на любимата жена, ако тази ръка и тази жена бяха твой, ако ти дори гледаше с нейните очи, чувствуваше не със своето самотно, а с нейното чувство, не тъга, Андрей, не тревога щеше да буди в тебе природата, и нямаше да забелязваш ти нейната красота. Самата тя щеше да се радва и да пее, щеше да приглася на твоя химн, защото тогава ти щеше да дадеш на нея, нямата природа, език. Шубин скочи на крака и се разходи два пъти назад-напред, а Берсенев наведе глава и лицето му се покри с слаба червенина.
Не съм съвсем съгласен с тебе, започна той, не всякога природата ни говори за любов. Той не изрече тая дума изведнъж. Тя ни заплашва, тя ни напомня за страшни. Да, за недостъпни тайни. Нали тя трябва да погълне, и не ни ли поглъща непрестанно тя? В нея има и живот, и смърт, и смъртта в нея говори също тъй високо, както и животът. И в любовта има живот и смърт, прекъсна Шубин. А после, продължи Берсенев, когато аз например, стоя на пролет в гората, в зеления гъсталак, когато ми се струва, че чувам романтичните звуци на Обероновия рок на Берсенев му е тапа малко неудобно, когато изрече тия думи, нима и това. Жажда за любов, жажда за щастие, нищо повече. Подзе Шубин, и аз познавам тия звуци, и аз познавам онова умиление и очакване, които обземат душата в сянката на гората, в недрата й, или вечер, в откритите поля, когато слънцето залязва и реката дими зад храстите. Но и от гората, и от реката, и от земята, и от небето, от всяко облаче, от всяка травичка аз чакам, аз искам щастие, във всичко усещам неговото приближаване, чувам неговия зов. Моят Бог е Бог светъл и весел. Така бях започнал едно стихотворение. Признай, славей е първият стих, но втория не можах да съчиня. Щастие! Щастие! Докато животът не е минал, докато всичките ни органи са в наша власт, докато вървим не надолу, а нагоре. Дявол да го вземе, продължаваше Шубин с внезапен порив. Ние сме млади, не сме изроди, не сме глупави. Ние ще извоюваме щастието си. Той тръсна кадри и самоуверено, почти предизвикателно погледна нагоре, към небето. Берсенев диша очи към него. Нима няма нищо по-висше от щастието. Проговори той тихо. А например? Запита Шубин и се спря. Ето например, ние с тебе, както ти казваш, сме млади, да речем, добри хора. Всеки от нас иска щастие за себе си. Но дали думата щастие е такава, че да може да ни свърже, да ни възпламени и двамата, да пи накара да си подадем ръка? Не е ли егоистична, искам да кажа, не е ли разединяваща тази дума? А ти знаеш ли такива думи, които свързват? Да, и те не са малко, и ти ги знаеш. Хайде де, кои са тия думи? Да речем, изкуство, тъй като ти си художник, родина, наука, свобода, справедливост. А любов? Попита Шубин. И любов е свързваща дума, но не онази любов, за която ти сега жадуваш. Не любовта наслажда пие, а любовта жертва. Шубин се намръщи. Това е добре за немците, а аз искам да обичам за себе си. Аз искам да бъда номер първи. Номер първи, повтори Берсенев. Аз мисля, че да бъдеш номер втори, това е цялото предназначение на нашия живот. Ако всички постъпват така, както ти съветваш, промълви с тъжна гримаса Шубин, никой на земята няма да яде ананаси, все ще ги оставя на другите. Значи, ананасите не са нужни, впрочем не се бой, всякога ще се намерят хора, готови да отнемат дори хляба от чуждата уста. Двамата приятели помълчаха. Тия дни пак срещнах Инсаров, започна Берсенев, поканих го у дома, искам непременно да го запозная с тебе. И с Стахови. Кой е той Инсаров? Ах, да, онзи сърбин или българин, за когото ти ми говори? Патриотът? Дали той не ти е внушил всички тия философски мисли? Може би. Необикновен индивид, а? Да. Умен. Даровит. Умен. Да. Даровит. Не зная, но не мисля. Не. Тогава какво е забележителното у него? Ще видиш. А сега, мисля, е време да вървим. Ана Василевна вероятно пичака. Колко ли е часът? Три. Да вървим. Колко е задушно. Този разговор запали цялата ми кръв. Имаше един момент, когато и ти. Не напразно съм художник, всичко забелязвам. Признай си, занимавате някоя жена. Шубин искаше да види лицето на Берсенев, потоп се обърна и излезе изпод липата. Шубин тръгна след него, като пристъпеше нехайно грациозно с малките си крачка. Берсенев се движеше тромаво, високо вдигаше рамене, изпъваше шия, но все пак той изглеждаше по-порядъче и човек от Шубин, повече джентълмен, бихме казали, ако тази дума не бе толкова изтъркана у нас. Младите хора слязоха към Москва река и тръгнаха по брега й. От водата лъхаше свежест и тихият плясък на малките вълни галеше слуха. Бих се окъпал пак, заговори Шубин, но се боя да не закъснеем. Погледни реката, сякаш ни примамва. Древните гърци биха я взели за нимфа. Но ние не сме гърци, о нимфо. Ние сме дебелокожн скити.
Ние имаме русалки, забеляза Берсенев. Махай се с твоите русалки. Защо ми се на мен, ваятеля, тези изчадия на изплашената студена фантазия, тези образи, родени в задушната колиба, в мрака на зимните пощи? Аз имам нужда от светлина, простор. Кога ли, Боже мой, ще замина за Италия? Кога? Тоест, искаш да кажеш, за мала Русия. Срамно е, Андрей Петрович, да ме упрекваш за една необмислена глупост, за която аз и без това горчиво се разкайвам. Е да, аз постъпих като глупак. Предобрата Ана Василевна ми даде пари да замина за Италия, а аз отидох при хохолите, да ям галушки. Не се доизказвай, моля ти се, прекъсна го Берсенев. И все пак ще кажа, че тези пари не бяха изразходвани на празно. Аз видях там такива типове, особено женски. Но, разбира се, аз зная, никъде другаде освен в Италия няма спасение. Ти ще заминеш за Италия, продума Берсенев, без да се обръща към него, но нищо няма да направиш. Само ще размахваш криле и няма да полетиш. Знаем ви ние вас. Но става се полетя. И не само той. А ако не полетя, значи, че съм морски пингвин, без криле. Тук аз се задушавам, искам да отида в Италия, продължаваше Шубин, там е слънце, там е красота. В този миг по пътеката, по която вървяха двамата приятели, се зададе едно младо момиче с широка сламена шапка и розово чадърче на рамо. Но какво виждам? И тук насреща ни иде красотата? Привет от смирения художник на очарователната Зоя? Извика изведнъж Шубин и замахна театрално с шапка. Младото момиче, към което бе отправено това възклицание, се спря, закани му се с пръст и когато двамата приятели приближиха, заговори с звънко гласче, като изговаряше малко неясно ръ. Защо вие, господа, не идвате да обядвате? Трапезата е сложена. Какво чувам? Заговори, като плесна с ръце, Шубин, нима вие, възхитителна Зоя, в тая жега сте се решили да тръгнете да ни търсите? Така ли трябва да разбирам смисъла на вашите думи? Кажете, наистина ли? Или не, по-добре не произнасяйте тая дума, в същия миг ще умра от разкаяние. Ах, престанете, Павел Яковлевич, възрази с досада момичето, защо вие никога не говорите с мене сериозно? Аз ще се разсърдя. Добави тя с кокетна гримаса и нацупи устнички. Вие няма да ми се разсърдите, идеална Зоя Никитишна, вие не ще пожелаете да ме хвърлите в мрачната бездна на безумно отчаяние. А да говоря сериозно, не умея, защото съм несериозен човек. Момичето свира мене и се обърна към Берсенев. Той винаги е такъв, отнася се с мене като с дете, а аз вече минах 18 години. Вече съм голяма. О боже! Простена Шубин и подбели очи, а Берсенев се усмихна мълчаливо. Момичето тропна с крак. Павел Яковлевич, ще се разсърдя? Халин беше тръгнала с мене, продължи тя, но остана в градината. Жегата я оплаши, но аз не се страхувам от жега, да вървим. Тя тръгна напред по пътечката, като поклащаше леко тънката си снага при всяка стъпка и като отмяташе с хубавата си ръчичка в черна рукавица меките дълги масури от лицето си. Приятелите тръгнаха след нея Шубин ту безмълвно притискаше ръце към сърцето си, ту ги дигаше пад главата си и след няколко минути се намериха пред една от многобройните дачи около Кунцово. Малка дървена къщичка с мецани, боядисана в розово, се виждаше сред градината и някак наивно надничаше иззад зеленината на дърветата. Зоя първа отвори вратичката, изтича в градината и извика, доведох скитниците. Младо момиче с бледо и изразително лице стана от скамейката близо до пътечката, а на прага на къщата се показа дама в лилава копринена рокля и като вдигна над главата си батистено бродирало шалче, за да се запази от слънцето, усмихна се меланхолично и лениво. Ана Василевна Стахова, по баща Шубина, на 7 години бе останала кръгло сираче и наследница на доста голямо имение. Тя имаше и много богати, и много бедни роднини, бедните, по бащина линия, богатите, по майчина, сенаторът Волги и князете Чикорасови. Княз Ардалион Чикорасов, назначен за пенни настойник, я настани в най-добрия московски пансион, а след излизането и от пансиона я взе у дома си. Той живееше светски живот и през зимата даваше балове. Бъдещият мъж на Ана Василевна, Николай Артемевич Стахов, я завладя на един от тия балове, гдето тя беше в прелестна розова рокля с накит от малки рози. Тя пазеше тоя накит.
Николай Артемевич Стахов, син на запасен генерал, ранен през 12-та година и получил доходно място в Петербург, на 16 години бе поступил в юнкерската школа и бе станал гвардеец. Той беше красив, добре сложен и минаваше едва ли не за най-добрия кавалер на вечеринките от средна ръка, които предимно посещаваше. Във висшето общество той нямаше достъп. От младини живееше с две мечти – да стане флигел-адютант и да се ожени изгодно. С първата мечта той скоро се прости, но още по-здраво се хвана за втората. Затова всяка зима отиваше в Москва. Николай Артемевич добре говореше френски и минаваше за философ, защото не голяеше. Още като подпоручик той вече обичаше настойчиво да спори, например, за това, може ли човек през целия си живот да обиколи цялото земно кълбо, може ли да знае какво става на морското дъно, и винаги поддържаше, че не може. Николай Артемевич минаваше вече 25 години, когато пипна Анна Василевна, даде си оставката и отиде на село да се занимава с стопанството. Селският живот скоро му омръзна, а имението беше дадено под аренда. Той се засели в Москва, в къщата на жена си. На младини не беше играл никакви игри, а тук се пристрасти към лотото, а когато го забраниха, към картите. Вкъщи той скучаеше, с приятели се седна вдовица от немски произход и прекарваше при нея почти всичкото си време. През лятото на 53-та година той не отиде в Кунцово. Остана в Москва, уж да използва минералните води. Всъщност, не му се искаше да се раздели с своята вдовица. Впрочем, той и с нея разговаряше малко, а повече спореше, дали може да се предсказва времето и т.н. Веднъж някой го нарече фрондеор, този епитет много му се хареса. Да, мислеше той, като отпущаше самодоволно ъглите на устата си и се поклащаше, мене лесно не можеш задоволи и не можеш измами. Фрондьорството на Николай Артемевич се състоеше в това, че като чуе, например, думата нерви, ще каже, а какво е това нерви? Или някой помене пред него за успехите на астрономията, а той ще каже, а вие вярвате ли в астрономията? А когато искаше окончателно да срази противника, казваше, всичко това са само фрази. Трябва да се признае, че за много хора такива възражения се струваха и досега се струват неопровержими. По Николай Артемевич съвсем не подозираше, че Августина Християновна в писмата си до своята братовчетка Феодолинда Петерзилиус го наричаше Мейн Пинселцхен звезда. Звезда моето глупаченем. Жената на Николай Артемевич, Анна Василевна, беше дребна и слабичка жена, с тънки черти на лицето, склонна към вълнение и тъга. В пансиона тя се занимаваше с музика и четеше романи, после изостави всичко това, започна да се труфи, и това остави, зае се с възпитането на дъщеря си, и това я умори и тя я предаде в ръцете на гувернантката. Накрая единственото, което правеше, беше да тъжи и мълчаливо да се вълнува. Раждането на Елена Николаевна разстрои здравето и тя вече не можеше да има деца. Николай Артемевич загатваше за това обстоятелство, за да оправдае познанството си с Августина Християновна. Изневярата на мъжа и много огорчаваше Анна Василевна. Особено и беше мъчно, че веднъж той с измама подари на своята немкиня чифт сиви коне от нейната, на Анна Василевна, конюшня. В очи тя никога не го укоряваше, но с кришум се оплакваше от него подред на всички вкъщи, дори на дъщеря си. Анна Василевна не обичаше да излиза. Приятно и беше, когато имаше вкъщи гост и той разказваше нещо. В самота тя веднага се побеляваше. Сърцето й беше много любещо и меко. Животът бързо я беше пречупил. Павел Яковлевич Шубин и се падаше далечен племенник. Баща му служеше в Москва. Братята му постъпиха в кадетския корпус. Той беше най-малкият, любимец на майка си, с нежно телосложение. Той си остана вкъщи. Гласяха го за университета и с мъка го издържаха в гимназията. От ранни години той започна да проявява склонност към скулптурата. Важният сенатор Волгин видя веднъж една негова статуя у леля му, тогава той беше на 16 години и заяви, че възнамерява да вземе под свое покровителство младия талант. Внезапната смърт на бащата на Шубин едва не промени цялото бъдеще на младия човек. Сенаторът, покровител на таланти, му подари гипсов бюст на Омир, и толкова. По Анна Василевна му помогна с пари и той криволяво постъпи 19 годишен в университета, в медицинския факултет. Павел не чувствуваше никакво влечение към медицината, поради съществуващия по онова време брой на студентите беше невъзможно да постъпи в някой друг факултет. При това той се надяваше да изучи анатомията.
поне научи анатомията, не записа втори курс и не дочакал изпита, напусна университета, за да се посвети изключително на призванието си. Той се трудеше усърдно, но не редовно, скиташе из околностите на Москва, моделираше и рисуваше портрети на селски момичета, срещаше се разни хора, млади и стари, повече и по-малко важни, с италиански скулптори за наятчи и руски художници, не искаше да чуе за академията и не признаваше ни един професор. Той безспорно беше талантлив, в Москва вече го знаеха. Майка му, по рождение парижанка, от добро семейство, добра и умна жена, го научи френски, залягаше и се грижеше за него денем и нощем, гордееше се с него и умирайки още млада от туберкулоза, помоли Анна Василевна да го вземе при себе си. Тогава той караше 21-та си година. Анна Василевна изпълни нейното последно желание, той живееше в една малка стайчка в пристройката към дачата. Но хайде да обядваме, хайде, каза с жаловит глас домакинята и всички тръгнаха към трапезарията. Седнете до мене, Зои, промълви Анна Василевна, ти, Халин, забавлявай гостенина, а ти, Пол, моля ти се, мирувай и не дразни Зои. Днес ме боли глава. Шубин пак изви очи към небето, Зои му отговори с полуусмивка. Тази Зои, или по-точно Зоя Никитишна Мюлер, беше миличка, малко разногледа по-русена немкиня, с раздвоено накрая носле и червени мънички устнички, руса, пълничка. Тя пееше доста добре руски романси, хубавичко свиреше на пиано разни ту веселички, ту тъжни парченца, обличаше се с вкус, но някак си по-детски и прекалено спретнато. Анна Василевна я беше взела за компаньонка на дъщеря си, а почти винаги я държеше при себе си. Елена не се оплакваше от това, тя просто не знаеше какво да говори с Зоя, когато се случеше да остане с нея насаме. Обедът продължи доста дълго, Берсенев разговаряше с Елена за университетския живот, за своите намерения и надежди, Шубин се вслушваше и мълчеше, ядеше с преувеличена охота, като хвърляше от време на време комично тъжни погледи на Зоя, която му отговаряше с все същата флегматична усмивчица. След обеда Елена, Берсенев и Шубин тръгнаха към градината. Зоя погледна след тях и като сви леко рамене, седна при пианото. Анна Василевна измърмори уж, защо и вие не отидете да се разходите? Но без да дочака отговор, добави, изсвирете ми нещо тъжно. Лодерния репен се еди и Уебер. Звезда, попита Зоя. Звезда последна мисъл от Вебер? Фехре. Ах, да, от Вебер. Промълви Анна Василевна, отпусна се в креслото и една сълза се появи на ресниците й. В това време Елена поведе двамата приятели към беседката от акации с дървена масичка по средата и с скамейки наоколо. Шубин се огледа, подскочи няколко пъти и като пошепна, почакайте. Изтича до стаята си, донесе парче глина и започна да моделира фигурата на Зоя, като клатеше глава, мърмореше и се смееше. Пак старите шеги, каза Елена, като погледна работата му, и се обърна към Берсенев, с когото продължаваше разговора, започнат на масата. Старите шеги, повтори Шубин. Предметът е неизчерпаем. Днес особено тя ме изкарва от търпение. Защо така? Попита Елена. Ще помисли човек, че говорите за някаква зла, неприятна баба. Такова хубавичко младо момиче. Разбира се, прекъсна я Шубин, тя е хубавичка, много хубавичка. Уверен съм, че всеки минувач, като я погледне, непременно ще си помисли. Ето с нея може чудесно да потанцуваш полка. Уверен съм също така, че тя знае това и че е приятно. Защо са тия срамежливи гримаси, тази скромност? Но вие знаете какво искам да кажа, прибави той през зъби. Впрочем, вие сега сте заета с друго. И като развали фигурата на Зоя, Шубин започна бързо и сякаш с досада да моделира и мачка глината. И така, вие бихте желали да станете професор? Попита Елена Берсенев. Да, отвърна той, като стискаше между коленете червените си ръце. Това е най-голямата ми мечта. Разбира се, аз добре зная всичко, което не ми достига, за да бъда достоен за такова високо. Искам да кажа, че аз съм твърде малко подготвен, по-надявам се да получа разрешение да замина за чужбина. Ще прекарам там 3-4 години, ако трябва, и тогава. Той замълча, наведе се, после бързо вдигна очи и като се усмихна стеснително, поправи косата си. Когато Берсенев говореше с жена, говорът му ставаше още по-бавен и още по-силно почваше да фъфле. Вие искате да станете професор по история? Попита Елена. Да, или по философия, прибави той, като понижи глас, ако това бъде възможно.
Той и сега е дяволски силен в философията, забеляза Шубин, като прокарваше с нокът дълбоки черти по глината, защо му е да ходи в чужбина. И вие ще бъдете напълно доволен от положението си. Попита Елена, като се опря на локът и го загледа право в лицето. Напълно, Елена Николаевна, напълно. Какво по-благородно призвание от това? Представете си, да тръгна по стъпките на Тимофей Николаевич. Само мисълта за подобна дейност ме изпълва с радост и смущение, да. С смущение, което идва от съзнанието за малките ми сили. Покойният ми баща ме благослови за тая дейност. Никога няма да забравя последните му думи. Баща ви тази зима ли почина? Да, Елена Николаевна, през февруари. Казват, продължаваше Елена, че той оставил някакво забележително съчинение в ръкопис. Истина ли е? Да, остави. Той беше чудесен човек. Вие бихте го обикнали, Елена Николаевна. Уверена съм в това. А какво е съдържанието на това съчинение? Да ви предам съдържанието на това съчинение с няколко думи, Елена Николаевна, е малко трудно. Моят баща беше много учен човек, шелиндианец. Той употребяваше изрази не всякога ясни. Андрей Петрович, прекъсна го Елена, извинете ме за невежеството, какво значи шелиндианец? Берсенев леко се усмихна. Шелиндианец, това значи последовател на Шелинг, немски философ, а в какво се състои учението на Шелинг? Андрей Петрович, извика изведнъж Шубин, за Бога. Да не би да искаш да прочетеш на Елена Николаевна лекция за Шелинг? Имай милост. Съвсем не лекция, измърмори Берсенев и се изчерви, аз исках. А защо пък не и лекция, подзе Елена. Ние с вас имаме голяма нужда от лекции, Павел Яковлевич. Шубин я загледа втренчено и изведнъж се закиска. Защо се смеете? Попита тя студено и почти рязко. Шубин млъкна. Е, стига, не се сърдете, продума той след малко. Виновен съм. Но наистина, що за желание, моля ви се, сега, в такова време, под тези дървета, да говорите за философия? По-добре е да говорим за славей, за рози, за млади очи и усмивки. Да, и за френски романи, за женски парцали, продължи Елена. Може и за парцали, отвърна Шубин, ако са красиви. Да, но ако не искаме да говорим за парцали, вие се препоръчвате за свободен художник, а защо посягате на свободата на другите? Позволете да ви попитам, щом мислите така, защо нападате Зоя? С Пея е особено удобно да се говори за парцали и за рози. Шубин изведнъж пламна и стана от скамейката. А, така ли? Започна той с нервен глас. Разбирам вашето подсещане, вие ме пращате при нея, Елена Николаевна. С други думи, аз съм излишен тук. Не съм помислила да ви пъдя от тука. Искате да кажете, продължаваше разпалено Шубин, че не заслужавам друго общество, че аз и подхождам, че аз съм също така празен и глупав, и повърхностен като тая сладникава немкиня. Така ли? Елена сви вежди. Вие не винаги сте се изказвали така за нея, Павел Яковлевич, забеляза тя. А, укор? Сега пък укор? Извика Шубин. Е, да, не скривам, имаше минута, именно една минута, когато тези свежи, банални бузички. Но ако исках да ви се отплатя с укор и да ви напомня. Но прощавайте, прибави изведнъж той, страх ме е, че ще прекаля. И като удари с ръка по моделираната във форма я глава глина, той избяга от месетката и отиде в стаята си. Дете, каза Елена, като погледна след него. Художник, промълви с тиха усмивка Берсенев. Всички художници са такива. Трябва да прощаваме капризите им. Това е тяхно право. Да, възрази Елена, но Павел досега още е нищо не е заслужил това право. Какво е направил досега? Дайте си ръката и да тръгнем по алеята. Той ни попречи. Говорехме за съчинението на вашия баща. Берсенев хвана ръката на Елена и тръгна с нея из градината, но започнатият разговор, прекъснат твърде рано, не се възобнови. Берсенев отново се зае да излага своите възгледи за професорското звание, за бъдещата си дейност. Той вървеше тихо до Елена, неумело пристъпваше, неумело държеше ръката й, от време на време се буташе с рамото и нито веднъж не я погледна, но думите му течаха леко, макар и не съвсем свободно. Той се изразяваше просто и точно и в очите му, които бавно блуждаеха по стволовете на дърветата, по пясъка на пътечката, по тревата, светеше тихо умиление от благородни чувства, а в успокоения му глас се долавяше радостта на човек,
който съзнава, че е можал да се изкаже пред друг, скръп за него човек. Елена го слушаше внимателно и полуобърната към него, не снемаше поглед от леко побледнялото му лице, от очите му, дружелюбия и кротки, макар да избягваха да срещнат нейните очи. Душата й се разтваряше и нещо нежно, добро, хубаво като че се вливаше в сърцето й, израстваше в него. Шубин не излезе от стаята си до вечерта. Вече съвсем се бе стъмнило, непълната лупа светеше високо в небето, млечният път започваше да се белее и звездите обсипваха небесния свод, когато Берсенев, след като се раздели с Анна Василевна, Селена и с Зоя, приближи до вратата на своя приятел. Намери я заключена и почука. Кой е? Чу се гласът на Шубин. Аз, отговори Берсенев. Какво искаш? Отвори ми, Павел, стига си капризничил, как не те е срам? Аз не капризнича, спя и виждам в съня си Зоя. Престани, моля ти се. Не си дете. Отвори ми. Трябва да поприказвам с тебе. Не се ли наприказва Селена? Стига де, стига, отвори ми. Шубин отговори с престорено хъркане. Берсенев свира мене и си тръгна към къщи. Нощта беше топла и някак особено безмълвна, сякаш всичко наоколо се ослушваше и дебнеше, и Берсенев, обгърнат от неподвижната мъгла, неволно се спираше и също се ослушваше и дебнеше. Леко шумолене, като шумолене от женска рокля, се понасяше от време на време по върховете на близките дървета и будеше у Берсенев сладко и тревожно чувство, чувство почти на страх. Мравки пробягваха по бузите му, очите му се овлажняваха от мигновено изплувала сълза. Искаше му се да стъпва съвсем нечуто, да се крие, да се промъква. Остър ветрец отстрани го прониза. Той едва трепна и замря на мястото си. Сънлив бръмбър падна от едно клонче и тупна на пътя. Берсенев тихо извика. А! И пак се спря. Но той почна да мисли за Елена и всички тия мимолетни усещания изчезнаха изведнъж. Остана само ободряващото впечатление от нощната свежест и нощната разходка. Цялата му душа бе изпълнена от образа на младото момиче. Берсене вървеше, навел глава и си припомняше нейните думи, нейните въпроси. Огори му се, че чу тропот от бързи стъпки след себе си. Той се ослуша, някой тичаше, настигаше го. Чу се запъхтяно дишане и изведнъж пред него изчерния кръг на сянката, падаща от едно голямо дърво, без шапка, с разчорлени коси, цял бледен на лунната светлина, изскочи Шубин. Радвам се, че си тръгнал по тоя път, смъка из дума той, цяла нощ нямаше да заспя, ако не бях те настигнал. Дай ръка. Нали си отиваш вкъщи? Вкъщи. Ще те изпратя. Но как ще вървиш без шапка? Нищо. Аз и връзката си свалих. Сега е топло. Приятелите направиха няколко крачки. Нали бях много глупав днес? Попита внезапно Шубин. Откровено казано, да. Не можех да те разбера. Никога не съм те виждал такъв. И от какво се разсърди, моля ти се? За какви глупости? Хе-ме, измънка Шубин. Ето как говориш, а на мене не ми е до глупости. Знаеш ли, прибави той, трябва да ти кажа, че аз. Че. Мисли за мене, каквото искаш. Аз. Да, аз съм влюбен в Елена. Ти си влюбен в Елена. Повтори Берсенев и се спря. Да, с принудена небрежност, продължи Шубин. Това те очудва. Ще ти кажа нещо повече. До тази вечер можех да се надявам, че и тя след време ще ме обикне. Но днес се убедих, че няма защо да се надявам. Тя обича други го. Други го. Кого? Кого? Тебе? Възкликна Шубин и удари Берсенев по рамото. Мене. Тебе, повтори Шубин. Берсенев отстъпи крачка назад и застина на място. Шубин го погледна изпитателно. И това те очудва. Ти си скромен младеж. Но тя те обича. Затова можеш да бъдеш спокоен. Какви глупости дрънкаш? Произнесе най-сетне с досада Берсенев. Не, не са глупости. А впрочем защо стоим? Да вървим напред. Като върви човек, е по-леко. Аз я познавам отдавна и добре я познавам. Не може да греша. Ти допадна на сърцето й. Беше време, когато й харесвах, но, първо, аз за пея съм твърде лекомислен младеж, а ти си същество сериозно, ти си нравствено и физически чиста личност, ти си. Чакай, не съм свършил, ти си добросъвестно умерен ентусиаст, истински представител на онези жреци на науката, с които, не с които, с каквито така справедливо се гордее класата на средното руско дворянство. А, второ, Елена тия дни ме завари, като целувах ръцете на Зоя. На Зоя. Да, на Зоя.
Какво да правиш? Тя има такива хубави рамене. Рамене. Е, да, рамене, ръце, не е ли все едно? Елена ме завари в тия свободни занимания след обеда, а преди обед аз в нейно присъствие се карах на Зоя. За съжаление Елена не разбира цялата естественост на подобни противоречия. И ето, яви се ти, ти вярваш. В какво ли вярваш ти? Ти се червиш, смущаваш се, говориш за Шилер, за Шелинка, тя все търси забележителни хора, ето че и победи, аз, нещастният, се мъча да се шегувам. А в същото време... Шубин изведнъж заплака, отдръпна се в страни, седна на земята и се хвана за косите. Берсенев се приближи до него. Павел, започна той, какви са тия детинщини? Моля ти се. Какво ти е днес? Бог знае каква глупост ти е влязла в главата, те плачеш. На мене, право да ти кажа, ми се струва, че се преструваш. Шубин вдигна глава. Сълзи блестяха на бузите му при лунната светлина, но лицето му се усмихваше. Андрей Петрович, заговори той, ти можеш да мислиш за мене, каквото искаш. Готов съм дори да се съглася, че това сега е истерика, но, ей Богу, аз съм влюбен в Елена, а тя обича тебе. Впрочем аз обещах да те изпратя до къщи и ще сдържа обещанието си. Той е тапа. Каква нощ? Сребриста, тъмна, млада. Колко е хубаво сега на онези, които са любими. Колко им е приятно да не спят. Ти ще спиш ли, Андрей Петрович? Берсенев нищо не отговори и ускори крачките си. Къде бързаш? Продължи Шубин. Повярвай ми, такава нощ в твоя живот няма да се повтори, а вкъщи те чака Шелинг. Наистина той ти свърши днес работа, потивай пак не бързай. Пей, ако умееш, пей още по-силно, ако не умееш, свали шапка, вдигни глава и се усмихвай на звездите. Те всички тебе гледат, само тебе, звездите само това правят, гледат влюбените, затова са така прелестни. Нали си влюбен, Андрей Петрович? Не ми отговаряш, защо не отговаряш? Заговори пак Шубин. О, ако се чувствуваш щастлив, мълчи, мълчи. Аз бъбря, защото съм нещастен, аз съм нелюбим, аз съм фокусник, артист, шут, но какви безмълвни възторзи бих пил в тия нощни струи, под тия звезди, под тия алмази, ако знаех, че ме обичат. Берсенев, щастлив ли си? Берсенев мълчеше както преди и бързо вървеше по равния път. Напред, между дърветата, заблещукаха светлинните на селцето, в което живееше той. То се състоеше само от десетина малки дачи. В самото му начало, вдясно от пътя, под две разклонени брези се намираше малко дюкянче. Всичките му прозорци бяха вече затворени, но широка ивица светлина падаше като ветрило от отворената врата върху утъпканата трева и стигаше върха на дърветата, като озаряваше силно белезникавата опака страна на гъстите листи. Едно момиче, наглед прислужница, стоеше в дюкянчето с гръб към вратата и се пазареше с бакалина, изпод червената кърпа, която бе метнала на главата си и придържаше с голата си ръка под брадичката, едва се виждаше кръглата и бузичка и тънката шийка. Младите мъже стъпиха в ивицата светлина, Шубин погледна вътре в дюкянчето, спря се и извика, Анушка. Момичето живо се обърна. Видяха миловидно, малко широко, по свежо лице с весели кафяви очи и черни вежди. Анушка. Повтори Шубин. Момичето се вгледа в него, изплаши се, засрами се и без да свърши покупките си, се спусна на стълбите, бързо се шмугна край тях и като се озърташе едва забележимо, тръгна наляво през пътя. Бакалинът, човек пълен и равнодушен към всичко в света, като всички извънградски дребни търговци, шумно се прозина след нея, а Шубин се обърна към Берсенев с думите. Това. Това, виждаш ли? Тук имам познато семейство. Та той от тях. Да не помислиш. И без да довърши, изтича след отдалечаващото се момиче. Избърши поне сълзите си, му извика Берсенев и не можа да се сдържи да не се засмее. Но когато се върна в къщи, лицето му не беше весело, той не се смееше вече. Нито за миг не бе повярвал на онова, което му каза Шубин, но думата, която той изрече, заседна дълбоко в душата му. Павел се подигра с мене, мислеше той, но тя някога ще се влюби. В кого ли ще се влюби? В стаята на Берсенев имаше пиано, малко и старо, но е мек и приятен, макар не съвсем чист тон. Берсенев седна до пианото и започна да взема акорди. Както всички руски дворяни той като малък беше учил музика и както почти всички от тях свиреше доста лошо, по той страстно обичаше музиката.
Всъщност, той обичаше в нея не изкуството, не формата, в която тя се изразява симфониите и сонатите, дори оперите го отекчаваха, а нейната стихия. Обичаше онези смътни и сладки, безпредметни и всеобхватни усещания, събуждани в душата от съчетанията и преливанията на звуците. Повече от час той не стана от пианото, като повтаряше много пъти едни и същи акорди, търсеше несръчно нови, спираше се и замираше на постепенно заглъхващите септими. Сърцето му се топеше от мъка и очите му неведнъж се напълваха с сълзи. Той не се срамуваше от тях, проливаше ги в тъмнината. Павел има право, мислеше си той, наред чувствувам, тая вечер няма да се повтори. Най-после стана, запали свещта, наметна халата си, взе от етажерката втория том от историята на Хохенщауфен и Теод Раумер, и като въздъхна два пъти, се зае старателно да чете. Шесто римско, а в това време Елена се върна в стаята си, седна пред отворения прозорец и опря глава на ръцете си. Беше и станало навик да прекарва всяка вечер около четвърт час на прозореца в стаята си. И тогава тя разговаряше сама с себе си, даваше си отчет за изминалия ден. Неотдавна беше навършила 20 години. Беше висока на ръст, имаше бледо и мургаво лице, големи сиви очи с извити вежди, заобиколени от дребни лунички, съвсем прави чело и нос, свити устни и доста остра брадичка. Тъмно-русата и коса се спущаше ниско на тънката и шия. В цялото и същество, в израза на лицето, съсредоточен и малко плах, в ясния, но променлив поглед, в усмивката, сякаш напрегната, в гласа, тих и неравен, имаше нещо нервно, електрическо, нещо поривисто и бързо, с една дума, нещо, което не можеше да се хареса на всички, което дори отблъскваше някой. Ръцете й бяха тесни, розови, с дълги пръсти, краката също бяха тесни, тя ходеше бързо, почти стремително, като се навеждаше малко напред. Тя израсна много странно, най-напред обожаваше баща си, после страстно се привърза към майка си и охладня и към двамата, особено към баща си. В последно време се държеше с майка си като с болна старица, а баща й, който се гордееше с нея, докато тя минаваше за необикновено дете, започна да се страхува от нея, когато тя порасна, и казваше, че една възторжена републиканка, Бог знае на кого се е метнала. Слабостта я възмущаваше, глупостта я сърдеше, лъжата тя не прощаваше вовеки веков, в исканията си не отстъпваше пред нищо, дори молитвите й неведнъж се примесваха с укор. Достатъчно беше човек да изгуби уважението й, а тя присъждаше бързо, често много бързо, и вече той преставаше да съществува за нея. Всички впечатления се наслояваха дълбоко в душата й, животът не беше лек за нея. Гувернантката, на която Анна Василевна бе предоставила да довърши възпитанието на дъщеря й, възпитание, да забележим в скобки, дори не започната от скучаещата госпожа, беше рускиня, дъщеря на един пропаднал рушветчия, завършила институт, много чувствително, добро и лъжливо същество. Тя постоянно се влюбваше и свърши с това, че в 50-та година, когато Елена навърши 17 години, се омъжи за някакъв офицер, който веднага я заряза. Тая гувернантка много обичаше литературата и сама пописваше стихчета. Тя събудила Елена страст към четенето, но само четенето не я задоволяваше. Тя от дете жадуваше да работи, да върши добро. Бедните, гладните, болните я занимаваха, тревожеха, мъчеха. Тя ги сънуваше, разпитваше за тях всичките си познати. Милостиня тя даваше грижливо, с неволна важност, почти с вълнение. Всички изтързани животни, мършави дворни кучета, осъдени на смърт котета, паднали от гнездата връбчета, дори насекоми и гадини намираха в Елена покровителство и защита. Тя сама ги хранеше, не се гносеше от тях. Майка й не й пречеше, но за това пък баща й много се сърдеше на дъщеря си за нейното, както той се изразяваше, глупаво нежничене и уверяваше, че от кучета и котки вкъщи няма къде да се стъпи. Леночка, извикваше и той понякога, ела по-скоро, че един паяк смуче една муха, освободи нещастницата. И Леночка, разтревожена, тичаше, освобождаваше мухата, изчистваше крачетата й. Е, сега дай да те ухапе, щом си толкова добра, иронично забелязваше баща й, но тя не го слушаше. На 10 годишна възраст Елена се запозна с едно бедно момиче, Катя, и тайно ходеше да се среща с нея в градината, носеше и лакомства, подаряваше и кърпи, дребни монети, играчки Катя не вземаше. Тя сядаше до нея на голата земя в някой затънтен кът, зад копривата, с чувство на радостно смирение ядеше от нейния корав хляб, слушаше разказите й. Катя имаше леля, зла старица, която често я биеше.
Катя я мразеше и все разправяше как ще избяга от Лелю си, как ще живее на воля. С тайно уважение и страх слушаше Елена тия непознати, нови думи, съсредоточено гледаше Катя и тогава всичко в нея, черните й, подвижни, почти животински очи, загорелите й ръце, глухото й гласче, дори укъсаните й дрехи, се струваше на Елена някак особено, едва ли не свято. Елена се връщаше вкъщи и дълго след това мислеше за бедните, за Божията воля. Мислеше как ще си издяла ореховата яга, ще нарами една торба и ще избяга с Катя, как ще се скита по пътищата с венец от метличина. Тя веднъж беше видяла Катя с такъв венец. Влезеше ли в това време някой от домашните и в стаята, тя настръхваше и гледаше мрачно. Веднъж бе тичала в дъжда да се срещне с Катя и бе изкалила роклята си. Баща я видя и я нарече мръсно момиче, селенче. Тя пламна цяла, и страшно, и чудно и стана на сърцето. Катя често те наникаше някаква полудива, войнишка песничка. Елена научи от нея тая песничка. Анна Василевна я чу и се възмути. Откъде научи тая мръсотия? Попита тя дъщеря си. Елена само погледна майка си и нито дума ме продума. Тя почувствува, че по-скоро ще позволи да я нарежат на парчета, отколкото да издаде своята тайна, и пак и стана и страшно, и сладко на сърцето. Впрочем познанството и с Катя не продължи дълго, бедното момиче заболя от треска и след няколко дни умря. Като научи за смъртта на Катя, Елена много тъгува и много нощи наред не можа да спи. Последните думи на бедното момиче непрестанно звучаха в ушите и се струваше, че я викат. А годините се нижеха една след друга, бързо и нечуто, като под снежни води протичаше младостта на Елена, във външно бездействие, във вътрешна борба и тревога. Другарки тя нямаше, не се сближи с нито едно от момичетата, които посещаваха дома на Стахови. Родителската власт никога не бе тежала на Елена, а от 6-10 годишна възраст тя стана почти съвсем независима, заживя свой собствен живот, но живот самотен. Душата й пламваше, и угасваше самотна, тя се блъскаше като птица в клетка, а клетка нямаше, никой не я ограничаваше, никой не я задържаше, а тя се стремеше към нещо и се измъчваше. Понякога и сама не се разбираше, дори се страхуваше от себе си. Всичко, което я заобикаляше, и се струваше и безсмислено, и неразбираемо. Как да живееш без любов? А няма кого да обичаш. Мислеше си тя и ставаше страшно от тия мисли, от тия чувства. На 18 годишна възраст тя едва не умря от злокачествена треска, разтърсен из основи, целият ѝ организъм, по природа здрав як, дълго не можа да се възстанови. Последните следи на болестта най-после изчезнаха, но бащата на Елена Николаевна все още не безяд говореше за нейните нерви. Понякога и минаваше през ума, че тя желае нещо, което никой не желае, за което никой в цяла Русия не мисли. После се успокояваше, дори се смееше на себе си, дни наред прекарваше безгрижно, но внезапно нещо силно, безименно, с което тя не можеше да се справи, изведнъж закипяваше в нея и напираше да бликне навън. Бурята минаваше, отпускаха се уморените, не полетели криле, но тия пориви не минаваха, без да оставят следа. Колкото и да се стараеше да не издаде онова, което ставаше в нея, мъката на развълнуваната й душа се чувствуваше в самото и външно спокойствие и близките й често справо свиваха рамене, чудеха се и не можеха да разберат нейните странности. В деня, от който започва нашият разказ, Елена повече от обикновено стоя на прозореца. Тя много мисли за Берсенев, за разговора си с него. Той й харесваше, тя вярваше в сърдечността на неговите чувства, в чистотата на намеренията му. Той никога не беше говорил с пея така, както тая вечер. Тя си спомни израза на неговите плахи очи, усмивката му, и сама се усмихна и се замисли, но вече не за него. Тя започна да гледа в нощта през отворения прозорец. Дълго гледа в тъмното, ниско надвиснало небе, после стана, с едно движение на главата отметна косите от лицето си и без сама да знае защо, протегна към него, към това небе, голите си, изстинали ръце, после ги отпусна, коленичи пред леглото си, притисна лице към възглавницата и въпреки всичките си усилия да не се поддаде на обзелото я чувство, заплака с някакви странни, непонятни, но горещи сълзи. Седмо римско, на другия ден... Към 12 часа, Берсенев замина за Москва с връщащата се кола. Той трябваше да получи от пощата Нори, да купи някои книги, а освен това му се искаше да се види с Инсаров и да поговори с него. При последния разговор с Шубин на Берсенев му дойде на ума да покани Инсаров при себе си на дачата.
но я можа лесно да го намери. Беше се преместил в нова квартира, която той едва откри. Тя се намираше в задния двор на една грозна тухлена къща, построена по петербургски образец, между Арбат и Поварска. Напразно Берсенев обикаля от един мръсен вход на друг, напразно диреше било вратаря, било когото и да е. И в Петербург вратарите гледат да избягнат посетителите, но в Москва още повече. Никой не се отзова на Берсенев. Само един любопитен шивач, по жилетка и с намотани сиви конци на рамо, показа мълчаливо от едно високо прозорче потъмнялото си и небръснато лице с повредено от удар окой една черна безрога коза, покатерила се на купището с мед, се обърна, изблея жално и започна още по-бързо да преживя. Най-сетне някаква жена в старо износено пълто и разкривени обувки се съжали над Берсенев и му показа квартирата на Инсаров. Берсенев го завари в къщи. Той бе наел стая у същия онзи шивач, който тъй равнодушно гледаше от прозорчето затруднението на лутащия се човек, голяма, почти празна стая с тъмно-зелени степи, три квадратни прозореца, малко креватче в единия ъгъл, кожено дехне ванче в другия и грамаден кафес, окачен под самия таван. В тоя кафес някога си бе живял Славей. Инсаров стана да посрещне Берсенев, щом той прекрачи прага на вратата, но не извика: «А, вие ли сте? Или ах, боже мой! По какъв случай?» Не каза дори «Здравейте», а просто му стисна ръката и го поведе към единствения стол в стаята. «Седнете», каза той и сам приседна на края на масата. «Както виждате, всичко е още разхвърлено», прибави Инсаров и посочи купа книжа и книги на пода, «още не съм се наредил както трябва. Нямаше време». Инсаров говореше руски съвсем правилно, като произнасяше ясно и чисто всяка дума, но гърленият му, впрочем приятен глас звучеше някак не руски. Чуждият произход на Инсаров, той беше българин, още по-ясно личеше от външността му. Той беше млад човек, към 25 годишен, слаб и жилест, с хлътнали гърди, с възлести ръце. Имаше остри черти, орлов нос, синкаво черни, прави коси, малко чело, малки, съсредоточени, дълбоки очи, гъсти вежди. Когато се усмихваше, прекрасни бели зъби се показваха за мит под тънките, твърди, много ясно очертани устни. Той беше облечен във вехтичък, но чист сюртук, закопчан догоре. «Защо сте напуснали предишната си квартира?» запита го Берсенев. «Тази е ефтина, по-близо е до университета. Попали сега е ваканция. И как ви се иска да живеете в града през лятото? Да бяхте наели дача, щом сте решили да се местите?» Инсаров не отговори нищо на тая забележка и предложи на Берсенев лула, като продума: «Извинете, цигари и пури нямам». Берсенев запуши лулата. «Ето аз», продължаваше той, «си наех една къщичка край Кунцово. Много ефтина и много удобна. Дори има една излишна стая горе». Инсаров пак нищо не отговори. Берсенев засмука лулата. «Аз дори мислех», заговори той отново, като изпущаше тънка струя дим, «че ако, например, се намери някой. Вие, например, така си мислех. Който би искал. Който би се съгласил да се настани при мене горе. Колко хубаво би било. Как мислите вие, Дмитрий Инканорич?» Инсаров го погледна с малките си очички. «Вие ми предлагате да живея у вас, на дачата?» «Да, при мене горе има една излишна стая». «Много ви благодаря, Андрей Петрович, но аз мисля, че средствата ми не позволяват». «Тоест, как не ви позволяват?» «Не ми позволяват да живея на дача. Не ми е възможно да държа две квартири». «Да, но аз...» Започна Берсенев и спря. «Това няма да ви струва никакви излишни разходи», продължи той. «Тукашната квартира, да кажем, вие ще си запазите, затова пък там всичко е много ефтино. Може дори така да се нареди, че да обядваме, например, заедно». Инсаров мълчеше. Берсенев се почувствува неловко. «Поне ми елате някога на гости», започна той след малко. «На две крачки от мене живее едно семейство, с което много ми се иска да ви запозная. Да знаете, Инсаров, какво чудно момиче има там. Там живее един мой близък приятел, човек с голям талант. Аз съм сигурен, че вие с него ще се сближите. Русинът обича да гощава, ако не с друго, то с познатите си. Наистина, елате. А още по-добре, преселете се при нас. Ние бихме могли заедно да работим, да четем. Вие знаете, аз се занимавам с история, философия. Всичко това ви интересува, имам и много книги». Инсаров стана и закрачи из стаята. «Позволете да знам», попита той най-после, «колко плащате за вашата дача?» «100 рубли». «А колко стаи има?»
5. Значи, 20 рубли на стая? Да, точно. Но, моля ви се, тя не ми трябва. Така стои празна. Може би, но чуйте, прибави Инсаров с решително и в същото време простодушно движение на главата. Аз мога да се възползвам от вашето предложение само ако се съгласите да вземете от мене наем за стаята. 20 рубли аз имам възможност да дам, толкова повече, че, както казвате, ще мога да направя там икономии от всичко друго. Разбира се, но, да ви кажа, съвестно ми е. Иначе не може, Андрей Петрович. Е, както искате, колко сте упорит. Инсаров пак нищо не отговори. Младите хора уговориха деня, в който Инсаров трябваше да се премести. Извикаха хазайна, но той най-напред изпрати дъщеря си, 7-годишно момиченце с голяма пъстра кърпа на главата. То внимателно, едва не с ужас изслуша всичко, което му каза Инсаров, и си отиде мълчаливо. След него се появи майка му, бременна в последните дни, също с кърпа на главата, само че мъничка. Инсаров й обясни, че ще замине на дача край Кунцово, но запазва квартирата си и поверява всичките си неща. Жената на шивача също сякаш се изплаши и излезе. Най-сетне дойде хазайнат. Той отначало като че всичко разбра и само замислено продума. Край Кунцово. А после изведнъж отвори вратата и завика. А квартирата запазвате ли? Инсаров го успокои. Защото трябва да знаем, повтори шивачът сухо и изчезна. Берсенев си тръгна, много доволен от успеха на своето предложение. Инсаров го изпрати до вратата с любезна, малко позната в Русия вежливост и като остана сам, внимателно свали сюртука си и се залови да нарежда книжата си. Осмо римско. Същия ден вечерта Анна Василевна седеше в гостната си и се готвеше да плаче. Освен нея в стаята беше мъжът и някой си Увар Иванович Стахов, далечен чичо на Николай Артемевич, запасен кавалерийски подпоручик, към 60 годишен човек, необикновено пълен и неподвижен, с сънливи жълти очички и безцветни, дебели устни на жълто подпухнало лице. Откакто се бе уволнил, той постоянно живееше в Москва и процентите от един малък капитал, оставен от жена му, дъщеря на търговец. Нищо не вършеше и надали и мислеше, а дори да мислеше, пазеше тези мисли за себе си. Веднъж в живота си само бе се развълнувал и проявил активност, а именно, прочете във вестниците за един нов инструмент на световна лондонска изложба, контрабомбардон, и поиска да си изпише този инструмент, дори пита къде да изпрати пари и чрез кое бюро. Увар Иванович носеше широк сюртук тютюнев цвят и бяло шалче на врата, ядеше често и много и само при затруднение, Всеки път, когато му се случваше да изкаже някакво мнение, конвулсивно движеше пръстите на дясната си ръка във въздуха, пай напред от палеца към кутрето, после от кутрето към палеца, като казваше с мъка, би трябвало. Някак, такова. Увар Иванович седеше в креслото до прозореца и дишаше напрегнато, Николай Артемевич се разхождаше с големи крачки из стаята, пъхнал ръце в джобовете си, лицето му изразяваше недоволство. Най-сетне се спря и поклати глава. Да, начена той, в наше време младите хора бяха по-друго яче възпитани. Те не си позволяваха да не зачитат по-старите. А сега само гледам и се чудя. Може би не аз съм прав, а те, може би. Но все пак аз си имам свой възглед за нещата, не съм се родил глупак. Как мислите по този въпрос вие, Увар Иванович? Увар Иванович само го погледна и раздвижи пръсти. Елена Николаевна, например... Продължи Николай Артемевич, Елена Николаевна аз наистина не я разбирам. Нейното сърце е тъй широко, че обгръща цялата природа, до най-малката боболечка или жаба, с една дума, всичко освен родния и баща. Е, прекрасно, аз зная това и вече я есемеся. Защото тук има и нерви, и ученост, и хвърчепе в облаците, а всичко това не е паша работа. Но господин Шубин, той, да речем, е художник... Чудноват, необикновен, аз за това не споря, обаче да не зачита по-стария, човека, на когото той все пак, може да се каже, е задължен за много неща, това аз, да си призная, Дан Смоун Грос Бон Сенс звезда не мога да допусна. Аз по природа не съм взискателен, не, по всичко си имам ярка. Звезда при всичкия си здрав разум фехре. Анна Василевна позвани нервно. Влезе прислужникът. Защо не иде Павел Яковлевич? Каза тя. До кога ще го викам? Николай Артемевич свира мене. Но защо, моля ви се, искате да го викат? Аз съвсем не настоявам, дори не желая. Как защо, Николай Артемевич? Той ви е безпокоил, може би е попречил на лекуването ви.
Искам да се обясня с него. Искам да зная с какво е могъл да ви разсърди. Повтарям ви, че не искам това. И що за желание? Девантлес доместико е звезда. Звезда пред прислугата Фехре. Анна Василевна леко се изчерви. Напразно казвате това, Николай Артемевич. Аз? Никога. Девант. Лез доместико ес. Иди, Федюшка, и слушай, веднага доведи Павеля Ковлевич. Прислужникът излезе. А всичко това никак не е нужно, каза през зъби Николай Артемевич, и отново закрачи из стаята. Съвсем не исках това да кажа. Моля ви се, Пол трябва да се извини пред вас. Моля ви се, за какво ми са неговите извинения? И какво значи извинение? Това са само фрази. Как за какво? Трябва да го вразумим. Вразумете го вие. Той вас по-скоро ще послуша. Аз нямам такива претенции. Не, Николай Артемевич, вие днес от пристигането си още не сте в настроение. Вие дори, както ви наблюдавам, отслабнахте в последно време. Страхувам се, че лекуването не ви помага. Аз трябва да се лекувам, забеляза Никола Артемевич, черният ми дроб не е вред. В тоя миг влезе Шубин. Той изглеждаше уморен. Лека, едва насмешлива усмивка играеше на устните му. Викали сте ме, Анна Василевна? Продума той. Да, разбира се, викахте. Моля ти се, Пол, това е ужасно. Аз съм много недоволна от тебе. Как си можал да оскърбиш Николай Артемевич? Николай Артемевич ви се е оплакал от мене. Попита Шубин и със същата усмивка на устните погледна Стахов. Той се обърна и наведе очи. Да, оплака се. Не знае какво си се провинил пред него, поти трябва веднага да се извиниш, защото неговото здраве сега е много разстроено и най-сетне ние всички на млади години трябва да уважаваме благодетелите си. Ех, логика. Помисли си Шубин и се обърна към Стахов. Аз съм готов да се извиня пред вас, Николай Артемевич. Проговори той е учтив полупоклон, ако наистина съм ви обидил е нещо. Аз съвсем. Не за това, възрази Николай Артемевич, като избягваше както преди погледите на Шубин. Впрочем аз на драго сърце ви прощавам, защото, вие знаете, аз не съм придирчив човек. О, това не подлежи на никакво съмнение. Промълви Шубип. Но позволете да полюбопитствувам, известно ли е на Анна Василевна в какво именно се състои вината ми? Не, аз нищо не зная, обади се Анна Василевна и изпъна шия. О, Боже мой! Възбудено възкликна Николай Артемевич. Колко пъти вече съм молил, умолявал, колко пъти съм казвал, че са ми противни всички тия обяснения и сцени. Прибереш се най-после вкъщи, иска ти се да си отдъхнеш, нали казват, семейен кръг, интериор, бъди добър домакин, а пък то сцепи, неприятности. Минута спокойствие нямаш. Поневоля отидеш в клуба или... Или някъде другаде. Жив човек, има физика, тя си иска своето, а тука. И не довършил фразата си, Николай Артемевич бързо излезе и тръщна вратата. Анна Василевна погледна след него. В клуба. Горчиво прошепна тя. Не в клуба отивате вие, ветрогонецо. В клуба няма на кого да подарите конете от собствената ми конюшня и при това сиви. Моят любим цвят. Да, да, лекомислени човече добави тя, като повиши глас, не в клуба отивате вае. А теб, Пол, продължи тя, като стана, как не те е срам. Струва ми се, не си малък вече. Ето заболя ме главата. Къде е Зоя, не знаеш ли? Струва ми се, че е горе в стаята си. Тая разумна лисичка в такива моменти всякога се скрива в дупката си. Е, стига, смига. Анна Василев паза търси нещо наоколо си. Чашката ми с настъргания хрян не видя ли? Пол, моля ти се, стига си ме ядосвал. Може ли да ви ядосвам, леличко? Дайте да целуна ръчичката ви. А хряна ви видях на масичката в кабинета. Дъря все ще го забрави някъде, промълви Анна Василевна и се отдалечи, като шумолеше с купринената си рокля. Шубин понечи да тръгне след пея, но се спря, защото чу зад себе си бавния глас на Увар Иванович. Не трябваше така. Хлапако. Заговори с паузи запасният подпоручик. Шубин се приближи до него. А как трябваше, многоуважаеми Увар Иванович? Как? Млад си ти, трябва да уважаваш. Да. Кого? Кого? То се знае кого. Не се хили? Шубин скръсти ръце на гърди. Ах вие, представителю на хоровото начало, извика той, черноземна сила сте вие, фундамент на общественото здание. Увар Иванович започна да движи пръстите си.
Стига, брат, не ме изкушавай. Гледай го, продължи Шубин, не млад дворянин вече, а колко щастлива и детска вяра се крие още в него. Да го уважавам. А знаете ли вие, стихийни човече, защо Николай Артемевич ми се сърди? Днес аз цяла сутрин бях с него при неговата немкиня. Днес тримата пяхме не се отделяй от мене, да бяхте чули само. Изглежда, вас това ви вълнува. Пяхме ние, господари. Мой, пяхме, и ми стана дори скучно. Гледам, работата лоша, нежности много. Започнах да ги дразни и двамата. Излезе добре. Отначало тя се разсърди на мене, после на него, а после той се разсърди на нея и каза, че е щастлив само у дома си, и че за него там е рай. Тя пък му каза, че е безнравствен, а аз и казах, ах, по-немски, той си отиде, а аз останах, той дойде тука, т.е. в рая, но в рая му е противно. И ето започнал да мърмори. Кой сега според вас е виновен? Разбира се, ти възрази Увар Иванов пич, Шубин втренчи поглед в него. Ще се осмеля да ви попитам, почтен рицар, започна той е раболепен глас, вие благоволихте, да произнесете тези загадъчни думи поради някакво съображение на вашата миедителна способност или по-напоре на мигновена потребност да произведете сътресение във въздуха, наречено звук. Не ме изкушавай, ти казвам. Просте на Увар Иванович. Шубин се засмя и избяга навън. Ей! Възкликна след четвърт час. Увар Иванович! Такова! Чашка водка! Прислужникът донесе на поднос водка и закуска. Увар Иванович тихичко взе от подноса чашката и дълго, с повишено внимание я гледа, сякаш не разбираше добре какво държи в ръката си. После погледна прислужника и го попита не се ли казва Васка. После прие огорчен вид, изпи водката, похапна и бръкна в джоба си да извади носната кърпа. Прислужникът вече отдавна бе отнесъл подноса и стъклото на мястото им, бе изял остатъка от селдата и вече бе успял да заспи, сгушен в господарското пълто, а Увар Ивановнч все още държеше кърпата пред себе си върху разперените си пръсти и със същото повишено внимание поглеждаше ту към прозореца, ту към пода и стените. Девето римско, Шубин се върна в стаята си в пристройката и разтвори книга. Камериерът на Николай Артемевич предпазливо влезе в стаята и му подаде малка триъгълна бележка, запечатана е голям Гергов печат. Надявам се, пишеше в бележката, че вие, като честен човек, няма да си позволите да загатнете дори и с една дума за оная полица, за която говорихме тази сутрин. Ние знаете моите отношения и моите правила, незначителността на самата сума и другите обстоятелства. Най-сетне има семейни тайни, които трябва да се уважават, и семейното спокойствие е такава светиня, която само е трес санс цоеор звезда, към които нямам причини да ви причисля, не признават. Бележката върнете. На. С. Звезда хора без сърце фехре. Шубин падраска отдолу с молив, не се безпокойте, още не съм започнал да измъквам кърпички от джобовете, върна бележката на камериера и отново се залови за книгата. Но тя скоро падна от ръцете му. Той погледна аленеещото небе, двата млади могъщи бора, които растяха отделно от другите дървета, и помисли, денем боровете са синкави, а колко великолепно зелени са вечери отиде в градината с тайната надежда да срещне там Елена. Той не се излъга. Пред него на пътеката между храстите се мярна роклята й, той я настигна и като се изравни с нея, каза, не гледайте към мене, аз не заслужавам. Тя бегло го погледна, бегло се усмихна и продължи надолу към вътрешността на градината. Шубин тръгна след нея. Аз ви моля да не ме гледате, започна той, а заговарям с вас, явно противоречие. Но все едно, това не ме е за първи път. Сега си спомних, че още не съм ви искал както трябва прошка за вчерашната си глупава постъпка. Не ми ли се сърдите, Елена Николаевна? Тя се спря и не му отговори веднага, не защото се сърдеше, а защото мислите й бяха далече. Не, каза най-сетне тя, никак не се сърдя. Шубин захапа устни. Какво загрижено? И равнодушно лице? Промърмори той. Елена Николаевна, продължи той, като повиши глас, позволете ми да ви разкажа един малък анекдот. Аз имах приятел, а този приятел също имаше приятел, който отначало се държеше, както подобава на един порядъчен човек, а после се пропи. И ето веднъж рано сутринта моят приятел го среща на улицата поте вече, забележете, не бяха приятели, среща го и вижда, че е пиян. Моят приятел взел, че си обърнал главата. А онзи се приближил и казва, не бих се разсърдил, казва, ако не ме поздравехте, но защо отвръщате лице?
Може би това съм сторил от мъка. Мир на праха ми. Шубин млъкна. И само това. Попита Елена. Само това. Не ви разбирам. Какво искате да кажете? Преди малко ми казвахте да не ви гледам. Да, а сега ви разправих колко е лошо да се отвръща лице. Та нима аз. Започна Елена. А нима не. Елена леко се изчерви и протегна ръка на Шубин. Той силно я стисна. Вие, изглежда, мислите, че сте ме уловили в лоши чувства към вас, каза Елена, но подозрението ви е несправедливо. Аз не съм и мислила да страня от вас. Да допуснем. Но признайте, че в тоя миг в главата ви има хиляди мисли, от конто нито една не ще ми поверите. Какво, не казах ли истината? Може би. Но защо така, защо? Моите мисли и на мене самата не са ясни, продума Елена. Тогава доверете ги други му, подхвана Шубин. Но аз ще ви кажа каква е работата. Вие имате лошо мнение за мене. Аз? Да, вие. Мислите, че у мене всичко е наполовина престорило, защото съм художник, че аз не само не съм способен за никаква работа, в това вие вероятно сте права, подори и за никакво истинско, дълбоко чувство, че и да плача искрено, не мога, че съм бърборко и сплетник, и всичко това, защото съм художник. Какви нещастни, убити от Бога хора сме ние тогава? Вие, например, готов съм да се закълна, не вярвате на разкаянието ми. Не, Павел Яковлевич, аз вярвам на разкаянието ви и на сълзите ви вярвам. Но ми се струва, че самото ваше разкаяние ви забавлява, пък и сълзите. Шубин трепна. Е, виждам, това е, както казват лекарите, неизлечим случай, цасо син цурабилис. Остава само да наведе човек глава и да се покори. А при това, господи, нима истина, нима аз се занимавам само с себе си, когато до мене живее такава душа. И да знаеш, че никога няма да проникнеш в тази душа, никога няма да научиш защо тъгува, защо се радва, какво кипи в пея, какво иска, къде отива. Кажете, каза той след кратко мълчание, вие никога ли, за нищо на света ли, в никакъв случай ли не бихте обикнали художник? Елена го погледна право в очите. Не мисля, Павел Яковлевич, не. Това все пак трябваше да се каже, промълви Шубин комична отпадналост. След всичко, мисля, по-прилично е да не преча на самотната ви разходка. Професорът би ви попитал, а на основание на какви данни вие казахте не? Но аз не съм професор, аз по вашите понятия съм дете, но от децата не се отвръща лице, помнете. С Богом! Мир на праха ми! Елена искаше да го спре, но помисли и също каза. С Богом! Шубин излезе навън. Недалеч от дачата на Стахови срещна Берсенов. Той вървеше с бързи крачки, наклонил глава и кивнал шапка над тила. Андрей Петрович! Извика Шубин. Той се спря. Върви, продължи Шубин, аз само така, не те задържам, и върви право в градината, там ще намериш Елена. Тя, изглежда, тебе чака. Във всеки случай чака някого. Разбираш ли ти силата на тия думи, тя чака? А знаеш ли, брат, какво удивително обстоятелство? Представи си, ето вече 2 години, живея с нея в една къща, влюбен съм в нея и едва сега, в тази минута, не я разбрах, а просто я видях. Видях я и разтворих ръце. Не ме гледай, моля ти се, с тая лъжеязвителна усмивка, която малко подхожда на сериозните ти черти. Е, да, разбирам, ти искаш да ми напомниш за Анушка. Та какво? Аз не отричам. Анушките са тъкмо за нашето брата. Да живеят Анушките и Зоите, и дори Августините християновни. Ти върви сега при Елена, а аз отивам. Ти мислиш, при Анушка. Не, братко, по-лошо, при княз Чикорасов. Той е един меценат, казански татарин, като Волгин. Виждаш ли гази покана, тези букви, Ар, С, Пето Римско, Пи, Звезда. И на село нямам спокойствие. Ад дио звезда звезда. Звезда репондес ес илвоус плаит. Отговорете, ако обичате фехре. Звезда звезда с Богомитал. Берсенев изслуша мълчаливо тирадата на Шубин и като че се смути малко за него, после влезе в двора на дачата на Стахови. А Шубин наистина отиде у княз Чикорасов, на когото наговори с най-любезен вид най-остри дързости. Меценатът, казански татарин, се смееше високо, гостите на мецената се смееха, но на никого не беше весело, всички си отидоха раздразнени.
така двама малко познати господа, като се срещнат на Невския проспект, внезапно се ухилват един на друг, свиват престорено очи, носи бузи и веднага, като се разминат, приемат предишния си, равнодушен или мрачен, най-често хемороидален израз. Десето римско. Елена посрещна Берсене в приятелски, но не в градината, а в гостната, и веднага, почти нетърпеливо възобнови вчерашния разговор. Тя беше сама, Николай Артемевич незабелязано беше изчезнал някъде, а на Василевна лежеше, горе с мокра превръзка на главата. Зоя седеше до нея, оправила внимателно полата си и сложила ръце на коленете си. Увар Иванович почиваше в мецанина на широкия и удобен диван, който бяха нарекли само сън. Берсенев отново спомена за своя баща, той свято тачеше паметта му. Да кажем и ние няколко думи за него. Собственик на 82 души, които бе освободил преди смъртта си, илюминат, някогашен гьотингенски студент, автор на съчинение в ръкопис проявите или предзнаменованията на духа в света, съчинение, в което шелингианизмът, сведенборгианизмът и републиканството се бяха смесили по най-оригинален начин. Бащата на Берсенев го бе довел в Москва още като малък, веднага след смъртта на майка му, и сам бе се заел с неговото възпитание. Той се подготвяше за всеки урок, трудеше се необикновено добросъвестно, но съвсем безуспешно. Той беше мечтател, книжовник, мистик, говореше с запъване, с глух глас, изразяваше се неясно и претрупано, повече с сравнения, странеше дори от сина си, когато обичаше страстно. Естествено, че синът само мигаше на неговите уроци, не напредваше ни на косъм. Старецът той беше ма около 50 години, беше се женил много късно, разбра най-сетне, че работата не върви на добре и премести своя Андрюша в пансион. Андрюша започна да се учи, но не се освободи от родителския надзор. Бащата го посещаваше непрекъснато, като дотягаше на съдържателя със своите наставления и беседи. Надзирателите също се отекчаваха от неканения гост. Той постоянно им донасяше някакви, както се изразяваха те, премъдри книги за възпитанието. Дори на учениците ставаше неловко, като видеха мургавото си паничаво лице на стареца, слабата му фигура, винаги облечен в някакъв остро-полсив фрак. Учениците не подозираха тогава, че този навъсен, никога не усмихващ се господин, с походка на жераф и с дълъг нос, от сърце страдаше и скърбеше за всеки от тях почти като за свой собствен син. Веднъж бе му хрумнало да побеседва с тях за Вашингтон. Млади питомци. Започна той, но при първите звуци на странния му глас младите питомци се разбягаха. Честният гьотингенец не живееше сред рози, той постоянно беше подтиснат от хода на историята, от различни въпросни съображения. Когато младият Берсенев постъпи в университета, той започна да ходи с него на лекции, но вече здравето започваше да му изменя. Събитията от 48-ма година го разтърсиха из основи, трябваше цялата книга да се преработи и той умря през зимата на 53-та година, като не дочака синът му да свърши университета, но го поздрави предварително с титлата кандидат и го благослови да служи на науката. «Предавам ти факела», му каза той 2 часа преди смъртта си, «аз го държах, додето можах, не изпущай и ти тоя факел до края». Берсенев дълго говори с Елена за баща си. Неловкостта, която той чувствуваше в нейно присъствие, изчезна и той не фъфлеше тъй силно. Разговорът мина върху университета. «Кажете», попита Елена, «между вашите другари имаше ли забележителни хора?» Берсенев си спомни думите на Шубин. «Не, Елена Николаевна, да ви кажа право, между нас нямаше нито един забележителен човек. Къде ти? Било е, казват, някога славно време в Московския университет, но не сега. Сега това е училище, не университет. На мене ми беше тежко с моите другари», добави той, като понижи глас. «Тежко», прошепна Елена. «Впрочем», продължи Берсенев, «трябва да се поправя. Зная един студент, наистина не е от моя курс, той е действително забележителен човек». «Как се казва?» живо попита Елена. «Инсаров, Дмитрий Никанорич. Той е българин. Не е русин. Не, не е русин. А защо живее в Москва? Той е дошъл тука да се учи. И знаете ли с каква цел се учи? Той е изпълнен с една мисъл – освобождението на родината си. И съдбата му е необикновена. Баща му бил доста богат търговец от Търново. Търново сега е малко градче, а в старо време е бил столица на България, когато още България е била независимо кралство.
търгувал той с София, имал връзки с Русия. Сестра му, родна Лелена Инсаров, досега живее в Киев, омъжена е за учител по история в тамошната гимназия. В 1835 година, ще рече, преди 18 години, било извършено ужасно злодеяние. Майката на Инсаров изведнъж изчезнала безследно, след една седмица я намерили заклана. Елена потрепера. Берсенев спря. Продължавайте, продължавайте, проговори тя. Носели се слухове, че я отвлякал и убил едни турскиега. Мъжът и бащата на Инсаров, научили истината, искал да си отмъсти, но само наранил скамагата. Разстреляли го. Разстреляли го. Без съд. Да. Инсаров по това време бил почнал 8-та година. Останал на грижите на съседите. Сестрата узнала за участта на братовото си семейство и пожелала да вземе племенника при себе си. Завели го в Одеса, а оттам в Киев. В Киев той прекарал цели 12 години. Затова говори така добре руски. Той говори руски. Както ние с вас. Когато навършил 20 години, това било в началото на 48-ма година, той пожелал да се върне в родината си. Бил в София и Търново, цяла България изходил на длъж и на шир, прекарал там 2 години, научил пак родния си език. Турското правителство го преследвало и той вероятно в тези 2 години се е излагал на големи опасности. Аз веднъж видях на врата му широк белег, изглежда, следа от рана, но той не обича да говори за това. И той е своего рода мълчаливец. Опитах се да го разпитам, но напразно. Отговаря с общи фрази. Ужасно е упорит. През 50-та година той пак дошъл в Русия, в Москва, с намерение да завърши образованието си, да се сближи с русите, а после, когато свърши университета. Тогава какво? Прекъсна го Елена. Каквото Бог даде. Трудно е да се гадае. Елена дълго не снемаше очи от Берсенев. Вие много ме заинтересувахте с разказа си, каза тя. Как изглежда той е ваш, как го казахте? Инсаров. Как да ви кажа? Според мен не е лош. Но сама ще го видите. Как така? Аз ще го доведа тук, у вас. В други ден той пристига в нашето селце и ще живее в моята квартира. Нима. Но ще иска ли той да дойде у нас? Разбира се. Много ще му е приятно. Не е ли горд? Той. Ни най-малко. Тоест, ако щете, той е горд, само не в онзи смисъл, както вие го разбирате. Мари той, например, взаем от никого не би взел. А беден ли е? Да, не е богат. Като си ходил в България, събрал някои и други дреболии, оцелели от бащиния му имот, и Леля му помага, и о всичко това е нищожно. Той навярно има силен характер, забеляза Елена. Да, желязо човек. И в същото време, вие ще видите, у него има нещо детско, искрено въпреки всичката му съсредоточеност и дори затвореност. Наистина неговата искреност не е пашата глупава искреност, искреност на хора, които изобщо нямат какво да скрива. Но аз ще го доведа у вас, ще го видите. А не е ли стеснителен? Попита пак Елена, не, не е стеснителен. Само самолюбивите хора са стеснителни. Че нима вие сте самолюбив? Берсенев се смути и разпери ръце. Вие възбуждате любопитството ми, продължи Елена. Е, кажете, не е ли отмъстил той на този турскияга? Берсенев се усмихна. Отмъщават само в романите, Елена Николаевна, а освен това за тия 12 години той ага може да е умрял. Но господин Инсаров ме ви ли е говорил нищо за това? Нищо. Защо е ходил в София? Там е живял баща му, Елена се замисли. Да освободи родината си. Промълви тя. Страшно е дори човек да изговори тия думи, толкова са велики. В този момент влезе Анна Василевна и разговорът се прекрати. Странни чувства вълнуваха Берсенев, когато се връщаше вкъщи тази вечер. Той не се разкайваше за намерението си да запознае Елена с Инсаров, той намираше съвсем, естествено дълбокото впечатление, което и направиха разказите му за младия българин. Не се ли стараеше и сам той да засили това впечатление? Но едно тайно и тъмно чувство се загнезди дълбоко в сърцето му. Той тъгуваше с лоша тъга. Тази тъга не му попречи обаче да вземе историята на Хохенщауфените и да започне да чете от същата онази страница, на която бе спрял с нощи.